11. Почти веднага след като се настаниха, сервитьорката, вероятно предупредена от салонната управителка за присъствието на Брук, се появи, за да им се представи и да вземе поръчката им за питиета. Бърбън и битер. Уловила изненадания поглед на Кейт, Брук обясни: специалитетът на заведението. Кейт се обърна към сервитьорката. В такъв случай и за мен същото. Той бутна менюто с напитките настрани, без да откъсва очи от Брук. Нещо се беше променило. Не беше сигурна дали има общо с странния му следобед, или пък беше заради мястото уютен бар в петък вечер, ала нещо особено витаеше във въздуха между тях. Нещо дръзко в погледа му, което говореше, че сега играят друга игра. И докато седеше насреща му и попиваше невероятно привлекателния му вид разрошена коса и небрежно разхлабена вратовръзка, Брук не беше напълно сигурна, че има нещо против тези нови правила. Благодаря, че приехте да се видим толкова скоро, започна тя. Загадъчната услуга. Кейт протегна ръка върху облегалката на сепарето. Какво мога да направя за вас? Да ми дадете едно име. Чие? Брук понижи глас, за да е сигурна, че никой от персонала няма да я чуе. Името на наш служител, проникнал в базата данни с разходите на Стърлинг. Това като че ли събуди интереса му. Слушам ви. Тя му разказа за станалото, замълчавайки за миг, когато сервитьорката се появи с коктейлите им. Кейт я слушаше, без да я прекъсва, отпивайки от време на време от чашата си, докато тя му обясняваше за разследването, извършено от вице-президента по охраната, и как след като открили IR адреса на хакера, се оказали в задънена улица. Кейт говорил с един агент от ФБР, който му казал, че ще мине известно време, преди да се свържат с нас допълнително. Надявах се, че вие бихте могли да ускорите мъничко процеса. Брук зачака обнадеждено, докато Кейт обмисляше чутото. Той остави чашата си на масата. Няма да говоря с ФБР за това. Той е прекадено маловажно, довърши Брук вместо него и продължи все така неразколебана. Вижте, разбирам, че в сравнение с случаите, с които се занимавате, това е дребна работа. Този задник, който и да е той, не е присвоил пари, нито е откраднал нечия идентичност или нещо такова. Тя се приведе напред. Въпреки това е влязъл в архивите на компанията с едничката цел да унижи шефа ми. И да, аз смятам Иън за свой приятел, така че това ме засяга лично, но става дума за нещо повече. Този хакер е долен мръсник. Само че, вместо да дращи хомофобските си обиди по стените на туалетните, както вероятно е правил в гимназията, той е подходил по-съвременно и бълва обидите си чрез една онлайн база данни. Тя прикова поглед в този на Кейт. Не очаквам да повдигнете обвинение, нито дори да го арестувате. Но бих искала поне да науча името му, за да мога да му уволня задника. Когато Брук приключи с речта си, Кейт се облегна на масата. Ако ме бяхте оставили да довърша изречението си, щяхте да научите, че причината да не се обърна към ФБР е, защото смятам, че това е нещо, с което трябва да се заемат тайните служби. Брук се облегна назад. О, тайните служби. Разбира се. Тя наклони глава на една страна. Защото, освен да защитават президента, тайните служби имат юрисдикция над. Нещо, което вероятно съм учила в юридическия факултет, но сега тотално ми убягва. Престъпления срещу финансовите институции на Съединените щати. Брук щракна с пръсти. Аха, точно така. Вашият гаден мръсник е проникнал в базата данни на Ситибанк. Едва ли може да се нарече заплаха за националната сигурност, но ще помоля един мой приятел от тайните служби да погледне случая. Казахте, че имате IR адреса? Да, ето го. Брук извади лист, хартия от чантата си и му го подаде. Много добре. Кейт го прибра в куфърчето си. Дайте ми няколко дни. Скоро ще имате възможността да му уволните задника. Както и останалата част от него. Брук се усмихна, обзета от приятно облегчение и мъничко изненада, че се бе оказало толкова лесно. Благодаря ви. Няма защо. Кейт посочи чашата й, сменяйки рязко темата. Празна е. Както и вашата. Още едно. Този път аз черпя. Сякаш усетила за какво си говорят, или пък просто защото си отваряше очите на четири и беше забелязала, че главният юрист на компанията седи с празна чаша пред себе си, сервитьорката се приближи до масата им. Ще желаете ли още едно питие?
Тъкмо обсъждахме точно този въпрос, отвърна Кейт, без да откъсва очи от Брук. Просто кажи не. Получила бе онова, за което беше дошла, и сега бе време да вземе куфърчето си, да се изправи и да си върви. А по предизвикателния поглед в очите на Кейт разбираше, че той очаква да постъпи точно така. Тъй като не беше от онези, които отстъпват пред каквото и да било предизвикателство, най-малкото пък такова, което идваше от страна на могъщия Кейт Морган, Брук се обърна към сервитьорката. Да, още едно питие би било чудесно. Сервитьорката се отдалечи забързано, а Кейт се усмихна лукаво. Карай по-полека с бърбана. Брук се облегна назад, без изобщо да се смути. В работата ми редовно се налага да водя клиенти на вечеря и да ги наливам с вино, Морган. Притеснявайте се за себе си. Звезда, звезда, звезда. Е, добре. Алкохолът може и да й беше завъртял главата. Съвсем мъничко. Несъмнено беше така, защото и беше топло и приятно и, колкото и да беше невероятно, се наслаждаваше на компанията на Кейт. Бяха в ресторанта вече повече от час. Преди известно време менеджерът се бе отбил, за да я поздрави, и бе изпратил на масата им блюдо с подбрани антипасти 4. Брук си беше поръчала чаша вино към тях, докато Кейт си бе взел още един бърбън, след което, незнайно как, срещата им беше прераснала в истинска вечеря, разтеглена на ръкапица, излязла току-що от пещта на дърва в заведението. Едно трябва да ви се признае в Стърлинг, заяви Кейт, докато си вземаше поредното парче. Определено ви бива с храната. Брук също си взе друго парче. Тук бяха на едно мнение. Има далеч по-лоши места за работа от ресторантьорска компания. Винаги ли е така, когато се храниш в някое от заведенията на Стърлинг? Попита Кейт. Всички се въртят около теб, надпреварващи се да ти угодят. Не съм сигурна дали бих го нарекла точно така. Той я погледна. Моля ти се. Знаеш, че страшно ти харесва. Кой ми го казва, човек, който се хвали, че има номера на тайните служби в списъка си за бързо избиране? Не забравяй също така ФБР, службата за борба с наркотиците, бюрото за алкохол, тютюн и огнестрелни оръжия, както и данъчните. Той се ухили широко, преди да отхапе от пицата. С което току-що сам доказа тезата ми. Брук задъвка замислено. Всъщност сега е по-добре, когато се отбие в някой от ресторантите. Мисля, че в началото всички ме мразеха. Аз бях първият главен юрист, който Ян бе наемал някога, така че, когато станах част от компанията, хората не знаеха какво да очакват. Отнеми около година, докато ги убедя, че не се опитвам да намеря проблеми и че работата ми е да им помагам, когато все пак се появят такива. Кейт се замисли над думите й, играйки си с чашата. Чудех се за нещо. Не го приемай погрешно. Никога в историята на човечеството не се е случвало някой мъж да не каже нещо обидно, след като започне по този начин, но ако искаш да се пробваш, Морган, давай. Крайчетата на устните му се извиха в усмивка. Защо си необвързана? Брук посегна към чашата си и отпи глътка вино, карайки го да почака, преди да му отговори. Откъде знаеш, че съм необвързана? Вон. Досети се по това, че в офиса ти няма снимки на мъж или деца. Говорил си за мен с агент Хъксли и агент Вон. Възможно е да е станало дума за теб. Така значи. И какво друго казахте, докато си шушукахте като махленски клюкарки? Очите му затанцуваха развеселено, ала не се откъснаха от нейните. Прокурор, твърдо решен да получи отговор на въпроса си. Не ми отговори. Не, не беше. И макар че част от Брук се изкушаваше да смени темата, друга част бе любопитна. Тя се облегна назад с чаша в ръка и го погледна право в очите. Знаеш ли какво? Ще ти отговоря на въпроса, ако и ти направиш същото. Откъде знаеш, че не съм женен? Защото никой мъж не би задал подобен почти флиртаджийски въпрос на една необвързана жена, ако самият той се среща с някого. Или поне с някого, когото уважава. Брук отпи глътка вино. Така че или не уважаваш жените, или не си обвързан. Крайчетата на устните му се извиха. Право в десетката. Не съм обвързан. И с това признание зачака нейния отговор. Брук опита да си придаде равнодушен вид. Очевидно работя твърде много. Според готиния гинеколог това означава, че не съм жена за голямата картина на живота му. Брук видя как челюстта на Кейт се напрегна, но той не каза нищо и тя продължи. О, освен това да излизаш с мене,
като да излизаш с мъж, защото не се оплаквам, че не ме извеждат достатъчно. Не се засягай, но готиният гинеколог звучи като истински задник. Не беше първият със същите оплаквания. Брук прехапа устни. Това не беше възнамерявала да си признае. Може би беше заради виното. Е, добре. Сега е твой ред. Кейт отпи глътка бърбън. Аз съм емоционално недостъпен. Брук потисна усмивката си при прозаичния начин, по който го каза. Така ли е? Според бившите ми приятелки, да. И използвам сарказма като защитен механизъм. Брук посочи с пръст към себе си. Я виж ти, аз също. Кейт вдигна чашата си към нея. Значи, ако двамата с теб се съберем, сигурно бихме могли да изкараме цялата си връзка, без да си кажем нито едно съществено нещо. Да, макар че двамата с теб никога няма да се съберем, защото дори не се харесваме. Така е. Кейт се вгледа в нея на досветената от свещ маса. Добре, че си го изяснихме. Брук усети как нещо изпърха в стомаха й, докато той я гледаше по този начин. Определено. Звезда, звезда, звезда. Когато час по-късно си тръгнаха от ресторанта, Брук бе почти сигурна, че и на двамата им е топло и приятно. След пицата си бяха поръчали по едно последно питие, докато си разказваха случки от кариерата си, като всеки, както можеше да се очаква, се мъчеше да надмине другия с най-смешните истории. Докато той я изпращаше до тях, Брук изведнъж си даде сметка, че тази нейна несреща с Кейт се бе оказала най-близкото до среща изживяване, което бе имала от доста време насам. Е, да, бяха се видели по служебен въпрос, но тя се чувстваше по-комфортно и по-спокойно с него, от... Дори не помнеше от кога. Не се беше притеснявала за това, на къде отиват нещата между тях и разни други глупости, свързани с връзките, нито пък се бе опитвала да го впечатли. А като се имаше предвид почти неограниченото му умение да я дразни, бе сигурно, че и той изпитва същото. Те бяха просто двама души, които в петък вечер бяха изпили няколко питиета заедно, докато хапваха пица и си разказваха забавни истории. Късмет ли и каси, че можеш да ходиш пеша на работа, отбеляза Кейт, докато се качваха с асансьора към нейния етаж. Ти къде живееш? Лейквю. Първият ми апартамент в града беше в Лейквю. Все още ми липсва. Брук млъкна, осъзнала изведнъж нещо. Я чакай. Защо си в този асансьор? Защото той се качва към апартамента ти. И защо ти се качваш към апартамента ми? Толкова бяха погълнати от разговора си в фоайето на блока, че изобщо не беше обърнала внимание на факта, че се беше качил с нея в асансьора, вместо да се сбогуват долу. Кейт се замисли над въпроса й. Хе-ме. Любопитно. Асансьорът иззвъня и отвори врати на нейния етаж. Брук слезе и когато Кейт я последва, тя разбра. Кой от тях е твоят? Пеперудите, които бяха започнали да пърхат в стомаха и в ресторанта, сега правеха акробатически салта. Тя обаче с нищо не го показа, твърдо решена да не му позволи да види, че, да, беше мъничко смутена. 25.06. Поведе го натам, ровейки в куфърчето за ключовете си. Когато стигна до апартамента, се обърна и го погледна. Няма да те поканя да влезеш. Той дойде малко по-близо. Не за това се качих в асансьора. Знаеш го, нали? Да, знаеше го. В противен случай щеше да го спре още преди да бе слязал от асансьора. Тя вирна брадичка. Тогава защо? Кейт стопи остатъка от разстоянието между тях, очите му станаха тъмносини и премрежени. Качих се в асансьора за това. И като се наведе, той я целуна. Брук бързо си даде сметка, че каквито и други недостатъци да имаше, Кейт Морган определено умееше да се целува. Докосвайки изкусително нейните, устните му ги накараха да се отворят по начин, от който Брук усети как изтръпва до пръстите на краката. Тя плъзна ръце по гърдите му леле, имаше страхотни мускули и си позволи да се отдаде за миг на това, което се случваше между тях. Каквото и да бе то. Кейт вдигна ръце и улови лицето и в дланите си, задълбочавайки целувката, докато езикът му се увиваше горещо около нейния. Изследва собственически устата й, а в гърдите му се надигна ниско ръмжене, на което Брук отвърна, като гризна закачливо долната му устна. Асансьорът надолу по коридора звънна, пристигнал на нейния етаж. Кейт се отдръпна с пламнал поглед, докато проследяваше с палец очертанията на долната й устна. Лека нощ, Брук Паркър.
Обърна се и си тръгна в същия миг, в който една двойка на средна възраст, съседите на Брук от номер 2508 мина покрай тях. Кейт им кимна с едно учтиво здравейте и се отдалечи, приметна удръжката на куфърчето си през рама. Брук го проследи с поглед, възхищавайки се безмълвно на високата му широкоплещеста фигура, докато се мъчеше да извика повече раздразнение у себе си от това, че последната дума отново бе негова. 12. Следващата седмица, както можеше да се очаква, беше наистина натоварена за Брук. На първо число от месеца компанията щеше да поеме обслужването на Staples Center, което означаваше, че тя трябваше да работи почти денонощно, за да довърши трудовите договори на менеджерите, които бяха наели. Това бе проектът и за тази седмица. Следващата трябваше да ръководи годишния семинар относно проявите на дискриминация и сексуален тормоз на работното място, който беше задължителен за всички служители в 8-те заведения на Стърлинг. След това щеше да е нещо друго, винаги имаше нещо друго. Не, че тя се оплакваше. Е, обикновено. Малко след 4 часа след обед Форд се обади, за да я чуе как е. Все още възнамеряваш да дойдеш на мача утре, нали? Брук закрепи слушалката между рамото и ухото си, за да може да говори, докато подписва докладите за разходи, които Линдзи беше приготвила. Не би трябвало да има проблем. Опитвам се да приключа всичко тази вечер, така че през уикенда да трябва да работя само в неделя. Искаш ли да се видим за обяд преди мача? Да. Само че не в Мърфис, отвърна тя. Миналия път на два пъти си разляха бирата отгоре ми. Той е част от преживяването. Онази, която осигури билетите, избира ресторанта. Форд не беше във възторг. Добре. Не и Саутпорт Гроусъри обаче, каза той, говорейки за едно симпатично заведение на няколко пресечки от Риглифилд. Хайде де, там правят страхотни омлети от белтъци. Забрави ли клечката, която изтегли за най-добър приятел, онази с пениса? Тази клечка не иска да яде омлет от белтъци, преди да отиде на мача на Къпси Сокс. Линдзи надникна в офиса на Брук, прекъсвайки спора. Имаш посетител. Господин Кейт Морган. Това я изненада. Очаквала беше обаждане по телефона, не лично посещение. Не се бяха чували от своята несреща миналия петък, въпреки че мисълта за него и беше минала през ума на един-два пъти. Целувката си я биваше, и то много, ала реалистично погледнато, не можеше да се каже, че нещата между тях отиват някъде. Също като нея, той очевидно имаше проблеми с връзките, ако се съдеше по нещата, които беше споменал онази нощ за така наречената си емоционална недостъпност. Нека заповяда, каза тя на Линдзи, преди отново да се върне към разговора си с Форд. Трябва да затварям. Имам служебна среща. Строго погледнато, това не беше лъжа. Връзката между тях с Кейт действително беше професионална. Общо взето. По-късно ще ти пратя имейл за обяда утре. Затвори и се улови, че си проверява косата в отражението си в прозореца, преди да си спомни, че не се опитва да впечатли Кейт. Заповядайте, господин Морган, долетя гласът на секретарката й, последван от познат плътен, мъжествен глас, който й благодари, а после Кейт пристъпи в кабинета й, все така красив и спиращ дъха в строгия си сив костюм. О, господи! Тя от край време имаше слабост към костюмите от три части. Линдзи се усмихна от прага. Кажи ми, ако имаш нужда от нещо, Брук. Зад гърба на Кейт, устните й оформиха едно безмълвно леле. Благодаря, Линдзи. Е, добре, той наистина беше сексапилен. Брук се изправи, мислейки си, че ще е най-добре да затвори вратата. Кейт вероятно беше тук, за да говорят за хакера, нещо, което тя не искаше да се разчува. В мига, в който затвори, Кейт я дари с една от 1000-ватовите си усмивки. Госпожице Паркър, толкова ми е приятно да ви видя. О, да, определено щеше да съжалява, че го беше целунала, от сега го усещаше. Той очевидно смяташе, че онази момент на проява на неблагоразумие му даваше правото да плъзне по тялото и дързък и фамилиарен поглед насред кабинета й. Господин Морган, отвърна тя, подчертавайки стона си, че срещата им трябва да остане в рамките на професионалното. Предполагам, че разполагате с информация за мен. Той се облегна на една от етажерките, сякаш си беше у дома. Имам името, което търсиш. Ерик Хайбър. Ерик Хайбър. Брук потърка нетърпеливо ръце.
О, с какво удоволствие щеше да уволни хомофобския му хакерски задник. Веднага щом разбереше кой беше той, по дяволите. Ерик Хайбър. Нищо не ми говори, каза замислено, докато минаваше покрай Кейт, за да потърси името в компютъра си. Работи като сервитьор в Райлис на Гранд Авеню, осведоми я Кейт. 24 годишен, неосъждан, работи за Стърлинг от 2 години. Добър приятел с Дарел Уилямс, един от техническата поддръжка тук, в корпоративния офис, който преди около месец се изпуснал, че е затрупан с работа по край въвеждането на нов софтуер, който освен останалото, временно прехвърлил всички в корпоративния отдел на служебна парола. Според Хайбър Уилямс няма никаква представа, че той е проникнал в базата данни на компанията. Заявил, че в началото цялата работа била просто шега, макар че, когато го притиснали, си признал, че около 5 седмици по-рано обслужвал масата на Иан Стърлинг и негов приятел Фрайли си забелязал, че двамата мъже демонстрирали неприкрита привързаност, и бил шокиран, че, цитирам, готин тип като Иан Стърлинг си пада по тия педалски гадости. Кейт млъкна и Брук го зяпна изумено. Откъде знаеш всичко това? Тайните служби го задържаха тази сутрин. Научих, че по време на разпита се разревал, когато споменали думите федерални обвинения и банкова измама. Брук все още се мъчеше да осмисли чутото. Задръж малко. Означава ли това, че вие ще се нагърбите с случая? Уредих един младши прокурор да се заеме под мой надзор, отвърна Кейт. Очаквам, че ще му се размине с условна присъда, но подозирам, че сериозно ще си помисли, преди отново да проникне в някоя банкова база данни, за да се пошегува. Очите му се плъзнаха по нея и той смени рязко темата. Между другото, изглежда шатски секси в тази рокля. Брук отново почувства, че и става мъничко горещо от неприкрито оценяващия му поглед. Носеше впита червена рокля без ръкави най-вече защото искаше отново да си обуе червените обувки. О, моля ти се, имаме от 100 години. При звука на престорено скромния и глас в очите на Кейт припламна неприкрит интерес. Вечеря е с мен утре. Директният начин, по който го каза, я хвана неподготвена. Очаквала бе повече закачки, почти флиртаджийски сарказъм, а не покана за истинска среща. Не съм сигурна, че е добра идея. Всъщност, някои части от нея нямаха нищо против да прекарат вечерта с Кейт. Ала други, онези, които все още можеха да мислят трезво, въпреки ослепителния сексапил на кобалтово сините очи и костюма от 3 части, не бяха забравили, че бе решила известно време да стои настрани от всякакви емоционални истории. И аз бях там, когато се целунахме, напомни и той, виждайки колебанието й. Почти съм сигурен, че ти хареса. И то много. Приближи се до нея, така че сега тя бе уловена като в капан между него и бюрото. Брук сложи ръка на гърдите му, за да го спре. Я по-полека, кълбой. Това е работно място. Тя замълча, усетила изключително корави мускули под дланта си. Сериозно, всички прокурори ли са толкова мускулести? Тренирам заедно звон в спортната зала на ФБР, отвърна той, свивайки небрежно рамене. Басейнът там се отразява добре на рамото ми. Какво му има на рамото ти? По някаква причина, въпросът ти като че ли го изненада. Стара травма от колежа. Преди Брук да успее да попита още нещо, телефонът на бюрото и се обади. Май ще е най-добре да вдигна. Кейт не помръдна от мястото си. Все още не си се съгласила да вечеряме заедно. Вярно беше. Не беше и отказала. Е, добре де. Кейт като че ли започваше да й харесва мъничко. Беше интелигентен и забавен и беше направил повече, отколкото би могла да очаква, по въпроса с Ерик Хайбър. И все пак, да приемем, че беше изкушена да излезе с него, от безкрайната поредица несериозни връзки на Форд беше научила, че и при тях си има правила. Може би трябваше да предложи да се видят на питие, но пък вече бяха вечеряли заедно в петък. От друга страна, може би не се броеше за истинска вечеря, ако беше започнало като бизнес сре. Телефонът на бюрото и отново зазвъня. Имаше твърде много неща, които да прехвърли през ума си, и съвсем малко време. Наистина трябва да вдигна. Да ти се обадя по-късно за вечерята. Очите на Кейт се плъзнаха по тялото й, бавният, продължителен поглед на мъж, който не е свикнал да чака за онова, което иска. Много добре. Предложението ми важи за следващите 24 часа. А после? А после крехкото ми мъжко его ще бъде необратимо наранено.
Брук не можа да скрие усмивката си. Съмнявам се, че това изобщо е възможно. Може и да е така. Ала то няма значение. Той дойде малко по-близо и отметна косата й с една ръка. Наведе глава и прошепна в ухото й, защото ти ще приемеш. Докато се отдръпваше, очите му не се откъсваха от нейните. Приятен следобед, госпожице Паркър. Звезда, звезда, звезда. Остатъкът от следобеда отлетя, изпълнен с несекващ поток от имейли и конферентни разговори. Минаваше 6 часа, преди Брук най-сетне да успее да вдигне глава, възползвайки се от няколкото свободни минути, за да хапне набързо едно енергийно блокче, преди да се заеме с поредния разговор. Този път щеше да се чуе с един от адвокатите от Лос-Анджелиската кантора, която използваха за трудовите си казуси, за да обсъдят някои промени, които законите в Калифорния налагаха да направят в договорите на двамата менеджери, които възнамеряваха да прехвърлят в Стейплс Сентър. Едва ли бе най-забавният начин да прекараш петъчната вечер, ала Брук възнамеряваше да си навакса утре, на мача между Къпс и Сокс. Всички вече си бяха тръгнали и офисите на Стърлинг тънеха в тишина. Брук обичаше, когато наоколо цареше такова спокойствие, даваше и възможност да мисли, без обичайните прекъсвания. А точно сега. Мислеше за Кейт. Защото ти ще приемеш. Беше прекалено самоуверен. Част от нея го намираше за дразнещо, ала друга част смяташе, че е интригуващо. В ежедневния й живот като главен юрист на Стърлинг обикновено тя бе тази, която вземаше решенията. Така че беше доста стимулиращо да бъде с някого, който я предизвикваше по начина, по който го правеше Кейт. Само че, преди дори да обмисли да приеме предложението му, трябваше да установи някои основни правила. Не беше имала неангажиращи връзки от колежа насам, а доколкото чуваше, те бяха съвсем различни сега, когато беше минала 30-те. С тази мисъл, тя бързо набра номера на Форд, експерта в това отношение, именно с него трябваше да си поговори. За съжаление, той не си вдигна телефона. Брук му остави съобщение, а после остана да седи на бюрото си, загледана невиждащо в компютъра си. Постепенно погледът ти се фокусира, когато осъзна какво има пред себе си, буквално на една ръка разстояние. Силата на интернет. Провери бързо часовника на бюрото си и видя, че й остават 10 минути до конферентния разговор. Предостатъчно време, за да направи малко проучване. Завъртя се на стола и извади верния си iPad от куфърчето, сякаш би направила нещо такова от служебния си компютър. Отвори браузъра и потърси правила на неангажиращите връзки в Google. 3 730 000 резултата за 1,8 секунди. Бинго! Започна да преглежда линковете, докато не попадна на нещо, което и се стори точно каквото търсеше. Беше от популярно женско списание и се наричаше 10 правила за неангажиращ секс. Брук отвори файла и зачете. 1. Бъдете откровени за намеренията си от самото начало. Уверете се, че той е наясно, че не търсите сериозна връзка. Звучи справедливо, съгласи се Брук. Бъдете откровени. Няма проблем. 2. Никога не започвайте неангажираща връзка с очаквания. Помнете, че и двамата сте свободни да си тръгнете по всяко време. 3. Постарайте се нещата да си останат простички и лишени от стрес. И се забавлявайте. Брук направи физиономия. Започваше да си мисли, че това ще се окажат съвсем елементарни правила, когато останалата част от списъка привлече вниманието й. 4. В една неангажираща връзка всички уговорки трябва да се правят единствено с SMS-и. Колкото по-мръсниш кое е съобщението, толкова по-добре. 5. Важно е съобщенията да се редуват, така че взаимният интерес да се поддържа. 6. Никакви лични подаръци, освен секс-играчки и масажни масла. 7. Най-малко 80% от времето ви заедно трябва да бъде прекарано от части или напълно голи. 8. Не му се обаждайте просто за да го чуете. 9. Никога не вземайте вана заедно. 10. За нищо на света не бива да продължавате да се виждате, ако един и само един от вас поиска нещо повече. Брук дочете списъка с правилата, без да знае дали да се смее или да се плаши. През 80% от времето в една неангажираща връзка трябваше да бъде гола. Това включваше ли, докато спят? Докато са под душа. Но не и във ваната, о, не, ваните бяха напълно забранени. Това трябва да беше шега. Никакви лични подаръци, освен секс-играчки.
Ами да, защото нищо не казваше по-красно речиво харесвам те от един вибратор, подарен е и така, без повод. Абсурдно. Брук реши да запази въпросите си за Форд. Честно казано, тези съвети и се струваха малко съмнителни. Телефонът на бюрото изазвъня. Време бе за конферентния разговор. Забелязала, че след списъка с правила има статия на цели 3 страници, сега просто трябваше да дочете остатъка, просто за майтап, тя реши да изпрати линка на личната си поща, с намерението да прочете статията с чаша хубаво вино, когато се прибере у дома. Тъй като не искаше да кара колегите от Лос-Анджелис да я чакат и понеже страшно я биваше в това, да върши няколко неща едновременно, тя вдигна, отговаряйки с едно делово Брук Паркъри. Мамка му, без да иска натисна бутона, за да хареса статията във Фейсбук, вместо онзи за споделяне по имейл. О, не, не, не. Това изобщо не беше хубаво. Здравейте. Задръжте за мъничко, заекна тя. Ето колко я биваше да върши няколко неща едновременно. Върху екрана на айпада се появи прозорец с нейната снимка във Фейсбук, подканящ я да добави коментар под линка към 10 правила за неангажиращ секс. Тя на часа натисна откажи. И просто така всичко изчезна. Какво облегчение! За малко да стане истинско бедствие. До тук беше извършенето на няколко неща едновременно, докато беше на работа. До сущ, като писането на SMS-и, докато шофираш, да се мъчиш да проведеш конферентен разговор, докато проучваш правилата на неангажиращия секс, можеше да ти навлече сериозни неприятности. Брук си пое дълбока, успокояваща глътка въздух и се върна към телефона, на който я чакаха колегите и от Лос-Анджелис. Разговорът продължи по-малко от половин час и приключи с обещания от другите адвокати да й пуснат преработените договори до понеделник след обед. След това тя свърши още няколко дребни задачи и си прибра нещата в куфърчето. Преди да изключи компютъра, отново провери служебната си поща и с облегчение видя, че през последния половин час не беше изскочило нищо спешно. Можеше да си върви. Вечерта беше прекрасна, съвършена за кратка разходка до блока, в който живееше. Тя пое по Мичиган Авеню, мислейки си за онова пътуване с асансьора заедно с Кейт. И най-вече за онази целувка пред апартамента й. Дали пък, в съответствие с правилата, не трябваше да добави към предложението му за вечеря клауза за 80% голота. Усмихна се, мислейки си, че това определено би направило вечерта доста интересна. Когато влезе в фоайето на кооперацията, кимна на служителя от охраната и се качи в асансьора заедно с още 5 души. Виждайки, че трябва да спрат на 3 други етажа преди нейния, тя извади мобилния си телефон, за да си провери пощата. В личната й поща имаше 52 нови писма. Странно. Особено при положение, че те до едно бяха съобщения, че някой бе оставил коментар на страницата й във Фейсбук. Брук трескаво запреглежда съобщенията. До едно бяха от мъже. Навит съм, ако и ти си навита, бейби. Харесвам. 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 10 правила, които всяка жена трябва да следва. Избери мен. Стомахът на Брук се сви на топка. О, Боже! Мой! Отвори профила си във Фейсбук и видя линка, изтипосан черно на бяло върху стената й, щедро споделен с всичките 529 от най-близките й приятели. Беше качила проклетите 10 правила за неангажиращ секс на стената си. 13. От очите на Форд течаха сълзи. Смееше се толкова бурно, че едва успяваше да говори. Брук Паркър сподели линк. 10 правила за неангажиращ секс, каза той, повтаряйки съобщението, което беше видял във Фейсбук предишната вечер, заедно с останалите и 528 приятели. Да, да. Страшно смешно. Всъщност би трябвало да ти благодаря за съветите. Защото досега прекарвах само 70% от времето във връзките си гол. Изглежда, че ще трябва да започна да се разхождам повече по гол задник, когато съм с дамите си. Брук размаха един пържен картоф. Просто за да знам, още колко дълго смяташ да продължаваш да се правиш на клоун. Вече бяха преполовили обяда си, а нямаше никакви признаци, че той възнамерява да престане скоро. О, ще слушаш за това до дълбоки старини, увери я Форд и отново я започна. Брук Паркър иска всички да знаят, че никога не бива да вземате вана с един мъж, освен ако не сте готова да вземете и фамилията му. Само душове, момичета. Страшно оригинално. Вземам вана, вземам името му. Харесва ми как го навърза.
Брук сложи още малко горчица върху сандвича си. Нали ти е ясно, че не съм написала тъпите правила? Не, ти просто ги препоръча на цял свят. Да, това и беше болезнено ясно. Вече ти казах, че натиснах откажи. Което означава, че си го качила на стената си, без да напишеш коментар, информира я той с огромно закъснение. Трябвало е да отидеш на стената си и да го изхвърлиш. Благодаря ти, господин техническа поддръжка. Вече го знам. Снощи, веднага след като бе слязла от асансьора, тя бе изтрила статията. За съжаление, не беше достатъчно скоро и Фейсбук профилът ти кипеше от активност цяла нощ и цяла сутрин. Даваш ли си сметка, че от снощи насам получих 237 покани за приятелство? До една, от мъже. Защото похотливите задници на нейната страница, естествено, бяха харесали статуса й, което означаваше, че всички похотливи задници на техните страници можеха да видят оригиналния линк и искаха и те да се пробват. През последните 18 часа ме поканиха на повече срещи, отколкото през последните 18 години. Не мога да си представя защо. Форд отново се разсмя и тя го стрелна с поглед. Изобщо не е смешно. О, смешно е и още как. Той се усмихна, виждайки яростния и поглед. Ако отворя на телефона си няколко снимки на Райан Гослинг гол до кръста, ще се почувстваш ли по-добре? Брук се замисли. Възможно е. Това трябваше да бъде сарказъм. Форд взе чизбургера си. Защо всъщност си чела правила за неангажиращ секс? Исках да потърся съвет от теб, но ти не си вдигна телефона, така че реших да убия няколко минути в интернет преди един конферентен разговор. Съвет за какво? Форд я изгледа хитро, събирайки две и две. Я чакай малко. Брук Паркър, да не би да правиш секс с някого? Малко по-силно, Форд. Не съм сигурна, че хората в дъното на бара те чуха. За щастие, мястото беше препълнено и шумно, а половината от посетителите вече бяха почерпени, още преди началото на големия матч. Брук понижи глас. И не, не правя секс с никого. А, има обаче някой, с когото искаш да правиш секс. Да кажем, че обмислям възможността. Наистина ли? Форд изглеждаше заинтригован. Разказвай. Кой е той? Някой, когото срещнах в работата, отвърна Брук. Покани ме на вечеря днес. Не съм приела. Все още. Но ще го направиш. Тя се усмихна престорено срамежливо. Може би. След като го накарам да почака още, погледна си часовника, 2 часа и 6 минути. Форд придоби озадачено изражение. Защо 2 часа и 6 минути? Не разбирам. Извинявай. Той е една шега между нас двамата. Брук замълча, изненадана от собствените си думи, а веждите на Форд подскочиха. В продължение на 20 години те бяха двамата, между които имаше шеги. Интересно. Не е нищо особено, побърза да каже Брук. Просто вечеря. Ясно. Форд отпи от диетичната си кола и я погледна многозначително. Наистина, Форд. Това е просто вечеря. В отговор той просто кимна с все същото самодоволно изражение. Понякога изобщо не те харесвам. Той се засмя, слушаше го от години насам. И аз те обичам, Паркър. Звезда, звезда, звезда. Бързаш ли за някъде? Кейт погледна към Вон, който го беше хванал да си проверява часовника. Просто се чудя дали да си взема още една бира сега, или да изчакам до следващия ининг. Добро оправдание. Само дето, откакто дойдохме, за втори път си поглеждаш часовника. За трети, обади се Хъксли от мястото до Вон. Погледна го и докато ти купуваше хот-дог. Кейт измърмори под носа си. Проклети агенти на ФБР, нищо не им обягва. Сигурно е адски уморително да притежавате подобна забележителна наблюдателност, която никога не можете да изключите. Вон се ухили. Да, но освен това тя ни прави невероятно готини. И на мен не ми пречи, съгласи се Хъксли. Още мърморене под носа. Е, да, Кейт беше малко раздразнителен. Оставаха само 20 минути, не че ги броеше до изтичането на предложението му за вечеря с Брук, а не беше чул нищичко от нея. Наистина ли не проявяваше интерес? Отказваше да го повярва. Въпреки всичките саркастични забележки, между тях имаше химия, той го усещаше, усещаше го и тя. Времето много скоро щеше да покаже дали е прав за това. Професионалните им отношения бяха приключили.
Случаят с Сандерсън, хакерът в нейната компания, всичко това беше разрешено. Нямаха причина да се виждат отново, освен ако просто не го искаха. Той беше дал да се разбере, че проявява интерес, и сега тя беше на ход. Кейт забеляза, че Хъксли и Вон го гледат очаквателно. Направих едно предложение, което скоро изтича. Просто чакам да чуя отговора на другата страна, обясни той. Това като че ли задоволи Вон. Под всичките си шеги, той бе точно толкова отдаден на работата си, колкото и Кейт на своята. Предполагам, че няма кой знае какво да направиш, освен да се отпуснеш и да се наслаждаваш на мача. Той махна към зеленото игрище, ширнало се пред тях и заобиколено от характерните, покрити с брашлян стени на Ридлифилд. 27 градуса е ясно небе, съвършен ден за бейсбол. Макар че днес, когато един срещу друг се изправяха два отбора от Чикаго, стадионът щеше да е пълен, независимо от времето. Кейт бе успял да се здобие с билети още преди месец и Вон беше прав, най-добре бе да забрави за Брук и да се наслади на следобеда. Предстоеше им страхотно мъжко забавление, бейсбол в слънчев ден, студена бира и хот-дози. С тази мисъл той повика продавача на бира и купи по още една и за тримата. Хъксли и Вон не бяха дежурни и не носеха оръжия. Правилата на ФБР забраняваха на агентите да консумират алкохол, когато са въоръжени, което означаваше, че могат да се отпуснат и да се насладят на едно от любимите американски развлечения. Инингът беше наистина вълнуващ, с един хит и двоен хоумрън, от които публиката направо полудя. Кейт беше на крака и викаше възторжено заедно с останалите, държейки бирата си с една ръка и пляскайки тържествуващо длани с Хъксли и Вон, и напълно непознатите хора от реда пред тях, когато телефонът му избръмча в предния джоб на спортните му бермуди. Извади го и видя, че има ново съобщение от Брук Паркър. Една едничка дума. Да. Погледна часа на изпращане и видя, че го беше пуснала точно минута преди предложението му за вечеря да изтече. Не беше сигурен дали от това му се прииска да се разсмее с глас или да удуши телефона си. А може би и двете. Едно обаче знаеше. Тази жена го подлудяваше. Застанал до него, Вон го потупа по рамото. Е! Повиши глас, за да надвика тълпата, и посочи телефона на Кейт. Добри новини, а? Кейт прибра апарата в джоба си. Тя каза да. Вон примигна, очевидно беше очаквал друг отговор. А после разпери ръце. Нямаше представа за какво говорят, но в този момент всичко беше повод за празнуване. Тя каза да, ура! Сграбчи Хъксли и посочи Кейт, надвиквайки тълпата, тя каза да. Супер! Хъксли се чукна с Кейт с бирата си. Кой каза да? Брук Паркър. Тази вечер ще излезем заедно. Майната ти. Вон изглеждаше наистина впечатлен. Знаех си. Падна си по нея от мига, в който ти заяви да си завреш заплахите за обвинение във възпрепятстване на правосъдието в задника. Какво да ти кажа, падам си по тихите, срамежливи момичета. Кога се случи всичко това? Попита Вон. Миналия петък се срещнахме на питие, за да обсъдим един криминален случай, свързан с Сглинг. Нещата се развиха оттам. Така значи. Вон го изгледа лукаво. И колко далеч стигнаха. Все още не се чувствам комфортно да говорим за Брук по този начин, намеси се Хъксли. Кейт потисна усмивката си, благодарен за смяната на темата. По някаква причина не искаше да обсъжда Брук по-мъжки. Хъксли е прав. Опитай се да покажеш малко класа, Вон. Вон го погледна изпитателно. Бяха приятели от 7 години и се познаваха много добре. Харесваш я. Кейт отпи нехайно от бирата си. Нека просто гледаме мача. Избягване на въпроса, промърмори Хъксли на Вон. Мисля, че получихме своя отговор, агент Робъртс. И още как, агент Хъксли, съгласи се Вон. Кейт поклати глава. Наистина трябваше да си намери приятели, които да не са от ФБР. Звезда, звезда, звезда. В ложата на Стърлинг Брук се усмихна, когато отговорът на Кейт дойде няколко минути след нейното съобщение. Крайно време беше. Да не бях близо до крайния срок, написа бързо тя. Не беше нарочно. Друг път не беше нарочно. Ще те взема от вас в 7. 7:30, отговори тя незабавно. Естествено, че ще кажеш 7:30. Брук се засмя, почти можеше да го чуе. Трябва ми малко време, за да се преоблека след къп сокс, обясни тя. А сега стига си ме отвличал, опитвам се да гледам мач.
Последва пауза, а после... Къде си седнала? Брук поклати глава. Типично мъжка реакция, искаше да знае колко хубаво е мястото й. Ложите, написа тя. Вдясно от първа база. Тък му беше натиснала бутона за изпращане, когато гласът на Форд се разнесе над рамото й. Какво толкова тайно пишеше? Седнал на мястото до нея, той се опита да види телефона й. Може би пращаш мръсни съобщения на тайнствения си мъж. Напомни ми отново, това кое от правилата за неангажиращ секс беше. Номер 5. Още ли продължаваш с тези правила? Просто си връщам. Ти колко пъти ми се подиграва, задето онзи път в колежа се напих и се обадих на теб, вместо на Кара Патерсън? Зад тях Чарли се разсмя гръмогласно. Човече, обожавам тази история. Брук допря телефона до ухото си и изимитира Форд, завалящ пиянски думите. Хей, бейби. Съквартирантите ми се изнесоха. Цялото място е на мое разположение. Що не се донесеш тук и ще си направим ягодови маргарити? Форд махна с ръка, когато те се разсмяха. Телевизорът беше пуснат, когато се обадих. Мисля, че тъкмо течеше реклама за Чилис. Тогава идеята ми се стори добра. Той посочи към Брук. А ти не помогна особено. Брук си придаде невинен вид. Защо? Защото се престорих на Кара и ти казах, че идвам веднага? Не, защото се престори на Кара и ми каза, че искаш да изсипеш маргаритата върху тялото ми и да я оближеш до последната капка. Което обяснява защо по-късно стък те намерихме отрязал се, на пода в кухнята, чисто гол и стиснал купа с ягоди в ръка, обади се Чарли. Не мисля, че по онова време дори имахме блендер, добави такър замислен. Не, нямахме. Нещо, което осъзнах чак след като вече бях гол и чаках Кара да се появи. Форд хвърли гаден поглед към Брук. Горкичкият, отвърна тя. Гол и мръзнещ на пода в кухнята, без нищичко освен купа ягоди и удавените си в текила еротични сънища. Истинска трагедия. Форд обви ръка около рамото й. И ето защо, Паркър, историята с Фейсбук никога няма да умре. Никога. В този миг телефонът на Брук избръмча с ново съобщение. Тайнственият мъж отново се обажда, каза Форд, докато Брук посягаше към апарата. Прочете съобщението и се сепна. Надявам се, че типът с раираната риза знае, че имаш планове за тази вечер. Той е тук, каза на глас. Кой е тук? Тайнственият ти мъж? Попита Форд. Вижда ни. Брук се приведе напред и надникна над перилата на терасата към множеството под тях. В долната част на стадиона имаше многохилядно множество. Телефонът ти се обади и тя видя, че е Кейт. Твое дясно, разнесе се дрезгавият му глас в ухото й, когато тя вдигна. Е, кой е той? Просто приятел. Брук се изправи и се облегна на перилата, обхождайки местата под себе си с поглед. След линията на първата база. Не, не чак толкова близо до дъгаута. Брук погледна още по-надясно. Все още нямаше и следа от него. Това ти доставя удоволствие, нали? И още как. Топло. Топло. Оглеждай се за ослепително бялата риза с къси ръкави на Хъксли. Това би трябвало да помогне, като се имаше предвид, че повечето от зрителите носеха тениски на един от двата отбора. Най-сетне Брук ги забеляза няколко реда по-назад. Първо Хъксли леле, ризата му наистина беше адски бяла, после вон който и помаха и накрая Кейт. Беше прекадено далеч, за да види очите му, но въпреки това почувства погледа му върху себе си. В началото й беше малко странно да го види облечен в простичка сива тениска и широки шорти до коленете, вместо обичайния официален костюм. Значи, така изглеждаше могъщият Кейт Морган, когато не беше в ролята на корав прокурор. Не беше зле. Ако беше с тениска на сокс, щях да бъда принуден да отменя вечерята, разнесе се гласът му ухото й, говорейки за тениската на къпс, с която Брук беше облечена. Тя се усмихна. Забавно съвпадение, че бяха на един и същи матч в първия и почивен ден от цяла вечност насам. Може би беше знак. Как са местата ви там долу? Кейт и двамата агенти седяха под слънцето на долната трибуна, близо до първа база. Биват. Но съм готов да се обзаложа, че не са толкова добри, колкото твоите там горе. Е, да. Не че искаше да се хвали или нещо такова, ала ложата беше страхотна.
8 места, гледащи към хоумплейта, с врата, отвеждаща в частно помещение с климатик, дивани, плазмен телевизор и кухня, заредена с вино, бира, скъп алкохол и изобилие от храна, от хамбургери и хот-дози до телешко филе и скариди, всичко това, любезно осигурено от Стърлинг Ресторантс. Макар че, като го спомена сега, мъничко се притеснявам за Хъксли, добави Кейт. Горкичкият сигурно ще получи ужасно слънчево изгаряне тук долу. Като се има предвид, че е най-белият мъж в Америка. Брук видя как Хъксли, очевидно чул думите на Кейт, го изгледа и каза нещо. Е, определено не искам агент Хъксли да страда, отвърна тя. Особено при положение, че при нас има няколко свободни места. Това покана ли беше? Май така излиза. Отлично. Кейт понижи глас, за да добави още нещо, преди да затвори, и кажи на приятеля си с раираната риза, че ми е седнал на мястото. 14. Ще ни кажеш ли нещо за този таинствен мъж, преди да се е появил? Форти намигна. Ако искаш, мога да го светна за новия ти подход към връзките. Как единствените подаръци, които приемаш тези дни, са секс играчки и масажни масла. Само посмей да споменеш тези правила и охраната на Ридли Филд ще те изхвърли от тук толкова светкавично, че свят ще ти се извие. И почти ще си заслужава, засмя се Форд. Само че тогава ще пропусна количката с десертите. Тя кога ще се появи, между другото? Обади се тъкър от задния ред. Обожавам количката с десертите. Хей, не можем да си губим времето с приказки за десерти, намеси се и Чарли. Трябва да си подготвим всички въпроси, които искаме да зададем на мистериозния мъж. Трябва да го подложим на сериозен разпит, за да се уверим, че е достатъчно добър за Брук. Брук си даде сметка, че трябва да ги спре още сега. Форд, Чарли и Тъкър имаха склонността да се държат странно закрилнически винаги когато доведеше някой нов мъж. Което беше достатъчно гадно, когато тя наистина излизаше с този мъж. Кейт обаче беше просто приятел. Общо взето. Оценявам го, момчета. Но смятам, че този път може да пропуснете разпита. Все още дори не съм вечеряла с него. Искам този път аз да съм в ролята на страшния приятел, каза Тъкър. Нали се сещаш, през цялото време ще си седя в ъгъла и ще го гледам свирепо. Да видим дали ще издържи. Виждала съм страшното ти изражение, тък, заяви Чарли. Изглеждаш така, сякаш имаш запек. Форд, по-добре ще е ти да го гледаш заплашително. Никакви заплашителни погледи и никакви страшни типове, отсече Брук решително. Освен това, не се засягайте, но не мисля, че ще се получи. Той е прокурор. Работи с ФБР, службата за борба с наркотиците и тайните служби. Страхотно. Форд направи физиономия. Оказва се, че е някакъв преуспял адвокат. Хей, аз съм преуспял адвокат, изтъкна Брук. Той е различно, защото си момиче. При теб е сладко. Брук го стрелна с поглед. Не мога да повярвам, че наистина го каза. Мисля, че този тип не ми харесва, заяви Тъкър неочаквано. Брук разпери отчаяно ръце. Та ти още не си го видял. Освен това вие не харесвате никой от мъжете, с които ви запознавам. Не харесахте дори готиния гинеколог. Готиния гинеколог беше задник, заяви Чарли. Силно се надявам този таинствен мъж също да не се окаже задник, Брук, предупреди Яфорд. Не мога да прекарам 6 ининга затворен в една ложа с задник. Честна дума, губеше мозъчни клетки само като ги слушаше. Сериозно, ако бях дошла на мача с приятелки, сега щяхме да пием дайкирите и да обсъждаме кой от играчите има най-готиното дупе. Форд се засмя. Добре де, ще се държим добре. Е, как му е името на този твой загадъчен мъж? Кейт Морган. Я стига, каза Чарли слисано. Форд се сепна изненадано. Кейт Морган. Погледна я за миг, а после се ухили одобрително. Браво на теб. Е, добре. Тази реакция беше леко странна. Да не би да си падате по щатски прокурори, а аз да не подозирам. И тримата я изгледаха така, сякаш и беше пораснала втора глава. Кейт Морган играеше футбол, обясни Кейт. Куотърбек в отбора на Нортуезгн. През 2001 година спечели купата Роузбол. Как е възможно да не го знаеш? Нали непрекъснато работиш с хора от света на спорта? Не и през 2001 година, възрази тя. Тогава беше в колежа. Сигурни ли сте, че става въпрос за същия човек?
Висок, адски сексапилен в костюм от три части, дразнещо добър в това, да подлуди една жена с приказки, а после, бам! Изневиделица вкарва една-две мили думи. Тримата я зяпнаха. Аз бих казал нещо от рода на кестенява коса, 1,90-1,95 кг, но ако предпочиташ, ще използваме твоето описание, заяви Форд. Хе-ме. Описанието подозрително приличаше на Кейт. Брук не можеше да реши дали е подразнена, че не го бе знала, дали се чувства глупаво, или е заинтригувана. Навярно и трите. Спомена нещо за контузия на рамото. От футбола ли е? Господи, жено. Та това е един от най-прочутите моменти в историята на колежанския футбол, каза Форд. Виждаш ли, включи се и Чарли, Нортуестърн падаха с 4 точки. Което също си е голяма работа, защото Нортуестърн почти никога не стигат до мача на Роузбол, добави и Тъкър. Точно така. Само че онази година Морган беше невероятен. Всички казваха, че ще отиде в професионалната лига, продължи Чарли. Форд отново взе думата. И така, остават още 15 секунди и Нортуестърн падат. Той се изправи и започна да жестикулира, изигравайки сцената. И тогава Морган изскача отстрани тъкмо, когато един огромен лайнбекър връхлита отгоре му с пълна скорост, с намерението да го събори, а той подава съвършен 65-ярдов пас право в ръцете на един лайдрисивър в ендзоната. Стадионът направо полудя. Чарли като че ли се беше просълзил. Беше едно от най-красивите неща, които съм виждал някога. Брук нямаше търпение да чуе края на историята. Майната му на мача. Какво стана с Кейт? Форд направи физиономия. Лайнбекърът го удари лошо и предполагам, че падна кофти. Нортуестърн бяха толкова заети с това, да ликуват, че в началото не забелязаха, че е пострадал. Счупи си ключицата и тотално си прецака рамото, обясни Тъкър. Никога повече не стъпи на футболното игрище. Брук просто си седеше там и не можеше да повярва, че говорят за Кейт Морган, преуспелия прокурор, създал си име с дела против корумпирани политици и други престъпници по върховете на властта. Представа си нямах. В този миг вратата на ложата се отвори. За вълка говорим. Кейт излезе на терасата на ложата, следван от Хъксли и Вон. Очите му на часа се спряха върху Брук. Виждайки устните му да се извиват развеселено, тя, естествено, отвори уста, за да отправи първата саркастична забележка и беше изпреварена от громогласен възторжен вик от страна на Форд, Чарли и Тъкър. Кейт Морган. Човече, тъкмо говорехме за теб, заяви Тъкър ентусиазирано. До тук беше с строгия тип и свирепите погледи. Форд му протегна ръка и се здрави с него. Тъкмо разказвах на Брук за победата ти на Роузбол. Крил си тайни, а? Каза тя на Кейт. Я чакай. Вон го погледна с престорено очудване. Играл си футбол в колежа. Не може да бъде. С едно намигване, двамата с Хъксли се присъединиха до Брук край парапета, докато нейните приятели наобиколиха нетърпеливо Кейт, заливайки го с въпроси. Ние вече сме чували историята за Роузбол, обясни и Хъксли. Да разбирам, че Кейт обича да се отдава на спомени за доброто старо време, попита Брук. Хъксли се замисли над думите й. Всъщност, той никога не го споменава. Другите го правят. Брук се изненада. Кейт Морган, скромен. Не беше възможно. Тя го погледна, чудейки се дали тук не се крие някаква история. Видя го да отхвърля небрежно възторжената похвала от страна на Тъкър, нещо за това, как имал страхотни резултати в Нортуестърн, въпреки че отборът нямал свестен ресивър. За съжаление, точно сега нямаше как да се вреди да каже каквото и да било, не и докато приятелите й се прехласваха по него като 12 годишни момиченца, здобили се с пропуск зад сцената на концерт на Джастин Бибър. Ето защо тя се заприказва с Хъксли и Вон, говорейки първо малко за работата, а после за мача. В един момент погледна към другите, тъкмо когато Кейт казваше нещо, от което всички избухнаха в смях. Видя Форд да се усмихва и да обяснява разпалено нещо, очевидно увлечен в разговора, и не можеше да отрече, че и стана приятно от това, че най-добрият и приятел се разбираше толкова добре с мъж, с когото тя го беше запознала. Всъщност, много приятно. За щастие, гласът на Чарли се извиси, преди този ред на мисли да успее да отиде по-далеч. Вероятно всички би трябвало да те мразим, заяви той на Кейт. През онази година Нортуестърн направо смля Илинойс.
Той не довърши, прекъснат от почукване на вратата. Млада жена, облечена с пола и черна тениска, на която с червени букви пишеше Стърлинг Ресторант, се появи в ложата, бутайки количка за десерт на три етажа. Исусе, ето че пристигна, прошепна Чарли благоговейно. Брук потисна усмивката си. Количката с десерти бе нещо, което Стърлинг Ресторант бяха въвели преди година, една от привилегиите за всички ложи в спортните арени, с които работеха. 4 вида торти шоколадова с карамелена глазура, морковена, традиционен чизкейк и тарта с ананас и малини, 3 вида кораби и с парченца шоколад, с мъампърсант майовесени с стафиди, браунита с бял и с черен шоколад, лимонови сладки, прасковен сладкиш, 4 вида десертни ликьори, захаросани ябълки и на последния етаж, всичко необходимо, за да си направиш мелба по свой вкус. Очите на Вон се разшириха. Леле! На това му се казва изобилие. Мъжете се хвърлиха към вратата на ложата и нападнаха количката като глутница прегладнели участници в Survivor. Всички, освен един. Кейт остана на терасата. Облегна се на парапета, изпъвайки високата си широкоплещеста фигура. Най-сетне. Мислех си, че никога няма да си тръгнат. Брук се приближи до него. Имаше нещо, което наистина искаше да узнае. Защо не ми каза, че си играл в футбол? Не е ставало дума. Той сви нехайно рамене, но виждайки, че отговорът му не я задоволи, отстъпи. Понякога е приятно това да не е първото, за което хората ме питат. Да, вероятно можеше да го разбере. Тя плъзна очи по него, никак не беше трудно да си го представи в футболна униформа, особено като се имаше предвид начинът, по който тениската подчертаваше коравите му гърди и мускулестите ръце. Тя го докосна леко под ясното рамо. Това ли беше? Да. Вдигна очи и видя неприкритата топлота в очите му от нейното докосване. Когато сложи ръка върху парапета, той я покри със своята, плъзвайки лекичко палец по кокълчетата й. Още колко ининга трябва изгледаме, преди да отидем на вечеря? В стомаха й припламнаха искрици на вълнение при звука на дрезгавите нотки в гласа му. Да си тръгна преди края на дербито. Подразни го тя. Никога. Значи, така ще бъде тази вечер, а? Очите му задържаха дръзко нейните. Много добре. 15. Осъзнах нещо, каза Брук между хапките корабия с шоколадови парченца, която беше успяла да си отмъкне от количката с десерти. Виждала съм те да играеш футбол. След като матчът свърши, те останаха в ложата, изчаквайки множеството да се разотиде. Кейт бе предложил двамата да отидат в непретенциозното заведение за суши съвсем близо до апартамента му заведение, което не беше собственост на Стърлинг, където, както се изрази той, никой нямаше да подскача наоколо като заек, натъпкан с хероин, за да угоди на Брук Паркър. Според нея това звучеше съвършено. Беше топла юлска вечер, въздухът бе изпълнен с уханието на барбекюта, запалени в задните дворове на къщите. Празнуващи победата на къп с над сок, с което в северната част на града бе по-голям повод за тържество от 4 юли, хората седяха на веранди и балкони, играеха корнхол 5 по тротуарите и в малките улички, докато пиеха вино, бира и коктейли от пластмасови чаши. Толкова различно от квартала, в който живееше тя. Брук се усмихна, мислейки си за това, колко малко вероятно бе нейните носещи прада съседи някога да се съберат, за да пият бира и да поиграят на корнхол на терасата на покрива. Макар че, ако трябваше да е откровена, те вероятно мислеха същото за нея. Трябва да е било по телевизията, отвърна Кейт. Никога не сме играли срещу Чикагския университет. По време на вечерята им в Несуно Брук беше споменала къде е следвала. Не. Видях те наживо. От плът и кръв. Бях на мача между Нортуестърн и Илинойс, за който Тъкър спомена по-рано. Форд ме беше поканил по-рано този уикенд за тържествата по абитуриентските балове. Кейти отправи самоуверена усмивка. Естествено, сега си спомняш колко си се впечатлила от брилянтното ми представене. Всъщност, почти не поглеждах към игрището. Прекадено бях заета да флиртувам с един секси тип от колежа на Форд. Тя се усмихна невинно, когато усмивката на Кейт отстъпи място на гримаса. Ти ме попита. Те си проправиха път между група хора, чакащи на тротуара пред един магазин за сладолед. Да разбирам, че с Форд се познавате отдавна. От четвърти клас. Бяхме съседи, отвърна Брук. Къде си израснала? Тя се поколеба за миг. Гленуот.
Разбирам. И преди беше чувала този тон и знаеше точно какво има предвид Кейт. За никого не беше тайна, че Гленуд бе изключително заможно градче. Всъщност, наскоро списание Forbes го беше обявило за деветото най-богато място в Съединените щати, нещо, което вестниците в Чикаго бяха повтаряли до припадък. Знам какво си мислиш, че разбираш, каза тя, докато завиваха за дедин ъгъл. Нима. Кейт я погледна лукаво. И какво си мисля, че разбирам, госпожице Паркър? Виждаш скъпо образование от Чикагския университет, луксозен апартамент недалеч от Мичиган Авеню, чуваш, че съм израснала в Гленуд. Не забравяй онези страхотни червени обувки, след като ще обобщаваме. И си мислиш, че виждаш някой, израснал с сребърна лъжица в устата. Брук повдигна вежди. Права ли съм? Той наклони глава на една страна. Е, добре. Може и наистина да си мислех нещо такова. Кажи ми тогава. Какво трябва да видя вместо това? Някой, работил страшно много, за да стигне до там, където е сега, заяви Брук с нескрита гордост. Това бе всичко, което имаше да каже по въпроса, така че продължи напред и беше направила няколко крачки, преди да осъзнае, че Кейт не е до нея. Погледна назад и го видя да стои на тротуара. Какво правиш? Чакам остатъка от историята. Остатъка от коя история? Попита тя. О, сигурен съм, че си свикнала да подхвърляш късчета информация за себе си, незначителен коментар за миналото си, който използваш, за да подчертаеш думите си, след което сменяш темата, но с мен няма да се получи. Скръстил очаквателно ръце на гърдите си, той досущ приличаше на прокурор, въпреки сивата тениска и късите панталони. Кажи ми повече за това, което би трябвало да видя. Брук махна наоколо. Тук. Кейт свира мене. Ти повдигна тази тема. Проклети прокурори, помисли си Брук кисело. Държат се така, сякаш целият свят е съдебна зала. И очевидно нямаше намерение да отстъпи, тя го усещаше. Е, добре. Все тая. Можеше да отговори на въпроса му, какво пък толкова. Като за начало би трябвало да видиш някой, израснал в онази част на Гленуд, за която не пише в Forbes. Някой, който никога не би могъл да си позволи място като Чикагския университет, ако нямаше стипендия за висок успех и финансова помощ. В очите на Кейт проблесна нещо, което Брук не можа да разчете. Той обаче не каза нищо, просто тръгна към нея. Някой, който 3 години живя не в кампуса на университета, а слеля си в града, за да спести парите за найем, така че да може да си купува учебници. Някой, който... Продължаваше упорито напред, опитвайки се винаги да бъде една крачка пред останалите, и вероятно никога не спря да се притеснява да не направи нещо, с което да провали всичко, докато не получи първата си заплата като адвокат. И всъщност нямам никаква представа защо ти разказвам всичко това, довърши Брук, не беше възнамерявала да се разбъбри така. Зачака Кейт да каже нещо. Каквото и да било. Вместо това, той просто си стоеше там и я гледаше. Брук се размърда неспокойно, чувствайки се странно. Разголена. Стига си ме зяпал по този начин. Не съм един от твоите свидетели, Морган. Той дойде още по-близо, все така, без да продумва, и в този миг Брук си даде сметка, че очаква да го погледне. Така че тя го направи. Взря се предизвикателно в невероятните му сини очи. Не ме карай отново да се вживея в ролята на коравото момиче, предупреди го тя. Кейт докосна брадичката й. Не можеш да ме оплашиш, Брук Паркър. Нито дори с ролята на коравото момиче. Навярно бе, защото, колкото и да беше странно, току-що беше споделила повече за миналото си, отколкото в която и да било от предишните си 3 връзки. Ала в този миг, докато той се взираше в очите й, Брук имаше чувството, че наистина я вижда, не преуспялата главна юристка на Стърлинг в костюм и скъпи обувки, способна да се справи с всичко, без окото и да трепне. А просто Брук. Отметна глава назад и го целуна. Без никакво колебание, сякаш бе очаквал именно това, той плъзна устни по нейните, а пръстите му уловиха бузата и в шепа. Толкова добре се целуваше, игрив и секси, и все пак, властен. Брук обви ръце около врата му и го притегли към себе си, усети как другата му ръка легна на кръста и, притискайки я към него. Дъхът изсекна от усещането на високото му стройно тяло до нейното, устата му беше гореща и настойчива, докато той най-сетне се отдръпна и сведе поглед към нея. Очите му бяха тъмни. Брук.
знаеше какво я пита. Да. Той в миг улови ръката и я поведе, доста бързо, по тротуара. Слава Богу, че днес не нося червените обувки на токчета, отбеляза тя. След 2 минути няма да носиш нищо. Е, добре тогава. След около една пресечка двамата минаха през порта от ковано желязо и изкачиха стъпалата на елегантна сграда от сив камък. Ако се съдеше по пощенските кутии, вътре имаше 6 жилища, в едно от които ЗБ очевидно живееше Морган. Кейт отключи входната врата и я издърпа вътре. Изкачиха стъпалата до неговия етаж, а после започнаха да се целуват, притиснати във вратата на апартамента му. Брук зарови пръсти в косата му, а езикът ти се сблъска с неговия, докато той пъхаше ключа в ключалката, за да ги пусне в апартамента. Тя се огледа набързо наоколо, докато вратата се затваряше зад тях, любопитна да види жилището му, и зърна приятно обзаведено, очевидно ергенско местенце. Голям ъглов диван от черна кожа и грамадна табуретка от същата материя заемаха по-голямата част от хола, обърнати към големия плазмен телевизор над камината. Видя малка трапезария, отвъд която имаше стълбище, и тък му се чудеше на къде ли води то, когато Кейт я вдигна с невероятна лекота и я понесе. На някъде. Рамото ти, каза тя, обвивайки крака около кръста му. О, мамка му! Престори се, че я изпуска, и тя си пое рязко дъх, после обаче и намигна и я улови. Шегувам се. Добре съм. Брук се усмихна, чудейки се дали някога бе срещала друг, който да е в състояние да я кара да се смее и едновременно с това да събуди у нея някои особено палави мисли. В отговор тя се раздвижи, намествайки дебелата му корава ерекция между краката си. В очите му лумна огън. Всъщност, много повече от добре. Постави я върху нещо хладно стъклена маса в трапезарията, а после развърза опашката и захвърли ластичето настрани, гледайки как косата й се разпилява по раменете й. Ластичето ще ми трябва по-късно, каза тя. Много по-късно. Кейт наведе глава и я целуна по шията, прокарвайки еротична пътека по кожата и с устните си. Брук си пое накъсано дъх, отметнала глава назад. О, господи, беше невероятно. Можем да го направим по 2 начина, заяви той. Понеже съм джентълмен, ще предоставя избора на теб. Вариантът е бавно и нежно, и префинено. И разбира се, вариант Б. Какъв е вариант Б? Той направи крачка назад и смъкна тениската през главата си. Леле. За сега вариант Б наистина ми харесва, заяви Брук, поразена от гледката пред себе си. Където и да погледнеше, срещаше само наслада за очите, гладка, позлатена от слънцето кожа, изваяни мускули на гърдите, широки, силни рамене и ръце и корав, плосък корем. Никога до сега не се бе прехласвала по атлети или бивши атлети, ала имаше нещо почти неприлично в това, колко невероятно изглеждаше той без риза. Отбеляза си на ум да се разсърди за това по-късно. Много по-късно. Значи, се спираме на вариант Б. Видимо доволен от решението й, Кейт посегна към нея и след броени секунди тениската й вече беше на пода до неговата, последвана от дънковите й шорти. А после той поспря и спи с очи гледката на почти голото й тяло върху масата му за хранене. Брук очакваше да каже нещо закачливо и дразнещо, както ставаше между тях обикновено. Той се протегна и прокара палец по долната й устна. Обожавам начина, по който изглеждаш, когато те целувам, каза дрезгаво. Аз. Изведнъж млъкна, придобил необичайно за него несигурно изражение, а после пристъпи към нея и зарови ръка в косата й. Пригегли я към себе си, пленявайки устата й в изпепеляваща целувка. Брук обви ръце около шията му с нетърпение, което по нищо не отстъпваше на неговото. Нямаше представа какво се бе канел да каже, ала като никога този път нямаше нужда от словесни двубой между тях. Онова, което искаше в този миг, бе нещо далеч по-първично и просто. Плъзна ръце по коравите му гърди и простена, когато той притисна стоманения хребет на ерекцията си между краката й. О, да! Точно това! Кейт! Каза, а гласът й бе натежал от желание. Той се раздвижи до нея, бавно, възбуждащо движение. Това ли искаш? От деня, в който се появи в офиса ми. Да. Ръката му се спусна към бельото й, плъзна се под дентелата и пръстът му потъна в нея. Исусе, като коприна си, гърлено каза той. Ще бъде невероятно, когато почувствам как ме обгръщаш. Брук усети туптяща горещина между краката си и хълбоците й подскочиха. Ако изобщо стигнем до там.
Много знайка, както винаги. Той смъкна бельото й, а после свали ципа на панталона си, без нито за миг да откъсва поглед от нея. Последен шанс да избереш варианта, предупреди я. Брук вдигна ръка и разкопча сутиена си, пускайки го на пода. Челюстта на Кейт се напрегна и ето, че той отново беше отгоре, целувайки я страстно, докато бъркаше в панталона си. Тя почувства ерекцията му до крака си, корава и дебела, и чу шумолене, когато той извади кондом от портфейла си и разкъса опаковката. Задъхани, те не преставаха да се целуват, а после Брук разтвори крака, толкова невероятно готова, докато той пъхаше ръка под дупето й, за да я намести. Нахлув нея с един мощен тласък и тя изкрещя в устата му от наслада. О, господи, беше толкова голям. Той застина, давайки възможност на тялото й да свикне с него, а пръстите на едната му ръка се заровиха в косата й. След това се отдръпна нежно, принуждавайки я да срещне погледа му, докато отново потъваше в нея. Мислила ли си си за това? Попита дрезгаво. Потъмнели от желание, очите му не се откъсваха от нейните, докато хълбоците му се движеха ритмично. Да. Никакви игрички. Искам го грубо, каза тя задъхано. Много отдавна не се бе чувствала така разгорещена и сексапилна, и толкова невероятно. От начина, по който очите му припламнаха, разбра, че е напълно съгласен. Обви и крака около кръста ми, нареди. Тя се подчини и той я положи върху масата. Стъклото под гърба й бе хладно. Улови ръцете й в своите и ги прикова към масата над главата й. Сините му очи се впиха в нейните толкова изпепеляващо, че беше истинско чудо как масата не се стопи под тях. Нахлу с всичка сила в нея и Брук простена. Той нахлу отново. Все по-бързо и по-дълбоко, така че гърдите й заподскачаха, докато я чукаше върху масата. Брук затвори очи и простена, когато той наведе глава и засмука връхчето на гърдата й, прокарвайки език по штръкналото зърно. Невероятно е, простена, движейки хълбоци, за да посрещне всеки от тласъците му. Много добре. Защото възнамерявам да те чукам по този начин цяла нощ. Той свали ръка и подразни умело клитора й. Ръката му притискаше нейните към стъклото, коравият му пенис притискаше тялото и към масата, докато я обладаваше яростно. Брук отвори очи и загледа как се напрягат мускулите на ръцете, на раменете, на гърдите му, и беше толкова невероятно просто да се предаде, да се остави на този миг, на него, на могъщото тяло, което й доставяше такова удоволствие. Кейт, каза тя настойчиво. Той потъваше в нея с дълбоки, властни тласъци. Толкова си сладка, изръмжа той. Ръката му се плъзна под дупето й, повдигна го и го задържа така, докато нахлуваше в нея. И това беше. Още два тласъка и Брук се пръсна на късчета. Изкрещя, а тялото й затрепери, докато вълните на оргазма я заливаха отново и отново. Кейт пусна китките и като залепи длан за стъклото, започна да потъва още по-яростно в нея, докато от дълбините на гърдите му не се изтръгна ръмжене. Разтърсвано от мощни спазми, тялото му трепереше до нейното, отново и отново, докато най-сетне рухна отгоре, заравяйки лице в косата й. Брук усещаше ударите на сърцето му, докато двамата лежаха така, напълно изцедени. За двама души, които предпочитаха да си общуват с закачки и сарказъм, това се бе оказало неочаквано. Интензивно. И тя не беше сигурна какво изпитва. А после Кейт проговори. Мисля, че за първи път използвам тази маса, каза той до шията й. Брук започна да се смее. Господи, все още беше в нея, а тя вече се кискаше. Да разбирам, че не забавляваш много гости тук. Той се поотдръпна, тъмната коса падаше по челото му. Нима не се забавлявате, госпожице Паркър? Имаше нещо в игривия начин, по който го каза, в топлия поглед, с който я съзерцаваше в този миг. Изведнъж тя бе обзета от желание да обвие ръце около него и никога да не го пусне. Внимавай, момиче. Леко и забавно, това беше всичко. Никакъв проблем. 16. Кейт отвори очи и примига. Не беше очаквал спалнята му да е обляна от лъчите на предобедното слънце. Но разбира се, нощта беше наистина дълга. Във всеки горещ, надявам се съседите да не са чули, обаче подяволития сексът беше невероятен смисъл на думата. Погледна към Брук, която спеше до него, обърната на една страна, тъмно-русата и коса беше разпиляна по голите рамене. Гледката го накара да се усмихне, мислейки си колко сладък, ангелски вид имаше в този миг. Вероятно жив би го удрала, ако знае,
че си мисли нещо такова. Беше започнал да подозира, че Брук Паркър си има по-мека, уязвима страна. Опитваше да се скрие под саркастичната си нищо не може да ме докосне маска, но той беше зърнал късчета от истината тук-там. Разбираше я. Много хора, може би дори всички, които познаваше, биха описали самия него по същия начин. Всичко е отвън, казал бе на бившата си приятелка. Аз съм това, което виждаш. Ала докато се взираше в Брук, сгушена удобно в леглото му, част от него си мислеше, че би искал да познае повече от откъслечни зървания на меката й, уязвимата й страна. Зачуди се какво ли би било, ако наистина го допуснеше до себе си. И ако беше откровен с себе си, същата тази малка част трябваше да си признае, че мъничко ревнуваше, откакто се беше запознал с приятеля и Форд. Не защото между тях имаше нещо, а защото Форд очевидно беше в кръга на доверието й, докато Кейт, въпреки че току-що беше преспал с нея, само гледаше отвън. Останалата част от него обаче смяташе, че ще е най-добре да си пъхне главата под кранчето с студената вода или да намери друг начин да се съвземе от това след сексуално замайване, в което се намираше. Защото, за да бъде допуснат до жена като Брук, трябваше на свой ред да я допусне до себе си. А това бе нещо, което той просто не правеше. Не беше сигурен дали знае как да го направи, нито дали го иска. В едно обаче беше сигурен, адски го биваше с сутринта на другия ден. Облече се тихичко, за да не я събуди, и отиде в кухнята на долния етаж. Извади продуктите, необходими за приготвянето на денвърски омлет специалитета на заведението и сложи малко масло да се разтопява в тигана. Накълца зелените чушки и лука, наряза шунката на купчета и ги метна в сгорещената мазнина. След това разчисти малката маса за закуска, на която се хранеше обикновено, и подреди прибори за двама, след което се зае с яйцата. Няколко минути по-късно, когато уханието на зеленчуците и шунката, свърчащи в тигана, изпълни кухнята, той вдигна очи от котлона и видя Брук да слиза по стълбите. Косата й беше разрошена около раменете, бузите й имаха розовия цвят на човек, който току-що се е събудил, и носеше същите тениска и шорти, които и предишния ден. Не мога да повярвам, че спах до толкова късно. Изглеждаше смутена от тази мисъл, а после посочи към котлона. Какво е това? Закуска. Кейт кимна към масата. Защо не седнеш? Ей, сега ще е готова. Поканата му като че ли я изненада. Благодаря. Кейт прегъна омлета и го плъзна в една чиния. На часа добави още масло в тигана, а после отиде до масата и постави произведението си пред Брук. След това посочи останалите неща на масата. Сол и пипер, в каната има портокалов сок. Какво ще кажеш за едно кафе? С удоволствие. Кейт взе каната на кафе машината и наля една чаша. След това изсипа остатъка от яйцата в тигана, накланяйки го, за да е равномерно, и повдигайки ловко крайчетата, когато сместа започна да се втвърдява. След това добави шунката и зеленчуците, както и малко сирене, прегъна го и, готово, закуска за двама. Отнесе чинията си до масата и се настани срещу Брук. Доста впечатляващо, подхвърли тя. Значи, беше забелязала. Чудесно. Нищо работа, намигна и той лапна залък омлет. Брук се зае със своя, дъвчейки замислено. Нека те попитам нещо. Съобразяваш ли закуската с жената, с която току-що си прекарал нощта, или винаги е денвърски омлет? Кейт замръзна, както дъвчеше. Мамка му. Без да му даде възможност да отговори, Брук продължи. Не ме разбирай погрешно, страшно обичам денвърски омлет. Просто ми е интересно дали това е запазената ти марка, или се опитваш да пораздвижиш нещата в зависимост от жената. Нали се сещаш? Зелени чушки, защото имам зелени очи, шунка, защото съм толкова забавна, и лук заради сълзите, които ще пролееш, когато си тръгна. Тя се усмихна дръзко, когато Кейт я стрелна с поглед. Ха-ха. Нарича се жест. Нещо, което на другите жени доста им харесва. Хе-ме, не така се развиваше обикновено сутринта на следващия ден. Видеше ли го да работи на котлона, въпросната дама най-често оставаше впечатлена и дори мъничко трогната от милия му жест. Много често това водеше до доста приятни изпълнения в кухнята. Би трябвало да се досети, че тази жена няма да се впечатли толкова лесно. Може би трябваше да си съблече ризата, докато готви. Значи, винаги е омлет. Интересно.
Тя лапна нов залък с предизвикателно изражение. Между другото, страшно е вкусен. Обикновено хапвам някое енергийно блокче на път за работа. Тя си погледна часовника. И като стана дума, наистина трябва да вървя. Ще ходиш на работа днес? За съжаление, да. Пепеляшка се позабавлява на мача и върху масата за хранене, а сега трябва да се връща на работа. Тя погледна към чинията си. Съжалявам за омлета. Майната му на омлета. Кейт бе заинтригуван от нещо друго. Интересно сравнение. Ти като пепеляшка. Тя като че ли се изненада, сякаш не си беше дала сметка какво бе казала. След това махна пренебрежително с ръка. Нямах предвид по този начин. Просто израз. Тя побърза да смени темата. Ами ти, някакви планове за деня? Кейт се напрегна при напомнянето. Всъщност, да, имаше планове. Днес щеше да обядва с Зак, нещо, което очакваше едновременно с нетърпение и ужас. До сега успешно беше пренебрегвал ситуацията, като се опитваше да не се чуди за какво ще си говорят и се преструваше, че няма въпроси за мъжа, който, строго погледнато, беше негов баща. Видя, че Брут го наблюдава. Никакви кой знае какви планове, отвърна небрежно. Имаш същото изражение, както вечерта, когато се срещнахме в Несуно. Светло-зелените й очи го гледаха изпитателно. Всичко наред ли е? Е, след като попита. Баща ми ме заряза, преди да съм се родил, след което ме заряза за втори път, когато бях на 10 години, след като реши, че не си струвам усилието. И в продължение на години, всеки път, щом излезех на футболното игрище, то бе, за да докажа колко е грешал. Успях обаче да го оставя зад гърба си. Докато по-малкият ми полубрат не цъфна в офиса ми и не разбуни цял куп призраци от миналото, за които изобщо не искам да мисля. О, да. Защото да изтърси всичко това, определено нямаше да я накара да съжалява, че беше попитала. Брут беше заета жена, вече му беше казала, че трябва да отива на работа. Не се нуждаеше от сълзливата му история. Честно казано, ако имаше избор, самият той би предпочел да не мисли за нея. Всичко е наред, уверя я. Просто трябва да направя нещо днес. Нищо особено. Очите й се вгледаха изпитателно в неговите, а после тя кимна. Е, аз наистина трябва да вървя. Стана от масата, огледа се наоколо и си спомни. Бях без чанта. Точно така. Потупа задните джобове на шортите си. Пари. Ключове. Сякаш отново съм в колежа. Кейт се ухили широко. Ще те закарам до вас. Няма нужда, ще си взема такси. Просто, е, нали се сещаш? Пусни ми SMS някой път. Пусни ми SMS. Не беше нужно да казва нищо повече. Нямаше необвързан човек, който да не знае какво означават тези думи, след като сте прекарали заедно нощта. И ако Брук искаше нещата да си останат неангажиращи, толкова по-добре. Всъщност, направо страхотно. Точно сега в личния му живот се случваха твърде много неща и определено не се нуждаеше от допълнителни усложнения. На прага на входната врата и се усмихна, очарователен както винаги. Обаждайте се от време на време, госпожице Паркър. Загледа как тя се отдалечава, а после твърдо, решително затвори вратата зад нея. 17. Кейт седеше в заведението за хамбургери от 10 минути, когато Зак се появи. Съжалявам, че закъснях. Беше запъхтян, сякаш беше тичал. Имаше някакъв проблем с синята линия и влакчето се забави с ума време. Синята линия. Попита Кейт. Тя няма спирка близо до ресторанта. Зак кимна. Трябваше да я взема до центъра, а после се прехвърлих на кафявата линия. Умирам от глад. Той грабна менюто и се зачете. Кейт се почувства като истински задник, когато научи, че Зак бе трябвало да смени две линии на метрото, за да се срещне с него. Беше избрал това място, предполагайки, че заведение, в което се предлагаха 20 различни вида хамбургери, няма как да не е сбъдната мечта за един тинейджер. И дори не си беше направил труда да го попита в кой квартал живее. Най-вече защото не искаше да научава никакви подробности за останалата част от семейството му. Толкова много неща не знаеше за брат си. И бързо започваше да си дава сметка, че ако иска да има някаква връзка с него, щеше да е невъзможно да избягва темата за Ноагарити до безкрай. Трябваше да ми кажеш, Зак. Можехме да изберем някое място по-близо до вас. Зак свира мене. Не искам да ти тежа или нещо такова.
Това ли си беше помислил? Кейт го погледна право в очите, за да е сигурен, че са наясно заедно. Не ми тъжиш. Искам да бъдеш тук. И следващия път ти ще избереш ресторанта. Зак се усмихна широко и цялото му лице грейна, чу, че отново ще се видят. Супер. Би било готино. Доволен, че се бяха разбрали за това, Кейт взе менюто. Е, хареса ли си нещо? Къде ти? Половината неща дори не съм ги чувал. Зак зачете на глас от менюто. Печено зелено чили, пържено фермерско яйце, сирене с ономаджак и пушен бекон. Или пък този? Прясно козя сирене, маринован червен лук и сос за барбекю с боровинки. Пише, че всичко това е върху бургер с бизонско месо. В този момент се появи сервитьорката. Готови ли сте да поръчате? Тя се обърна първо към Зак, който се размърда неловко на мястото си. Ами предполагам, че ще си взема. Той не довърши, загледан колебливо в менюто. Макар и с закъснение, Кейт осъзна, че това място вероятно бе прекалено скъпарско за едно 16-годишно момче. Какво ли знаеше? Не беше прекарвал време с тинейджери, откакто самият той беше такъв. Докато той мисли, аз бих искал номер 8. С чедъри кетчуп и горчица вместо майонеза. Най-обикновен чизбургер. С облегчено изражение, Зак подаде менюто си на сервитьорката. И аз искам същото. И шоколадов шейк. След като момичето си тръгна, Кейт загледа как Зак разви сламката си и изпи почти половината вода след от чашата пред себе си. Това е като неловка първа среща, нали? Кое? Зак махна между тях. О, това ли? Ами май да. Само дето е с мъж, наполовина на моите години, който ми е роднина. Това определено би било неловко. Двамата се усмихнаха и част от напрежението се разсея. Кейт повика на помощ адвокатския си инстинкт, страшно го биваше да кара свидетелите да се почувстват комфортно и да се разприказват. С тази мисъл, той започна с едно от малкото неща, които знаеше за Зак. Е, очевидно обичаш футбола. Зак се заигра с опаковката на сламката. Аха, тази година ще бъда в отбора. На каква позиция? В главата му отекна глас от миналото. На каква позиция играеш? Определено трябваше да измисли как да го заглуши. Wide receiver, отвърна Зак. Това лято доста тренирах. Треньорът все повтаря, че силната ми част са ръцете, не краката. Въпреки това ми се иска да съм малко по-бърз. Пробвал ли си свръхскоростни упражнения, попита Кейт. Зак поклати глава. Какво е това? Тренировка, която намалява съпротивлението, когато спринтираш и ти позволява да бягаш по-бързо от обикновено. Обви и кърпа около кръста си и накарай някой съотборник да се опита да те задържи, когато тръгнеш. Той я пуска след няколко крачки, а ти получаваш порив на скорост по-бързо, отколкото би могло да го направи тялото ти обикновено. Освен това можеш да спринтираш по надолнище. Известно време говориха за футбол и въпросите на Зак най-сетне събудиха любопитството на Кейт. Но е бил Айда от гимназията. Сигурен съм, че ти дава доста съвети, нали? О, да. Просто се опитвам да измисля нещо и сам. В този миг сервитьорката му донесе шоколадовия шейк и той изглеждаше доволен от прекъсването. Отпи голяма глътка и се усмихна. Страшен е. Прокурорският инстинкт на Кейт се събуди, доловил, че нещо не беше както трябва. Може ли да те попитам нещо, Зак? Искаш ли да играеш в футбол? Много лесно можеше да си представи как Ноа, изглеждащ наистина готин с кожено яке и цигара в уста, се опитва отново да изживее славните дни от своето минало, карайки сина си онзи, когато признаваше за свой син да започне да спортува. Зак се отпусна, сякаш се беше приготвил да посрещне друг въпрос. И още как, заяви той категорично. Обожавам усещането, когато си облека екипа, прилива на адреналин в съблекалнята, а после, когато направя първата стъпка на терена, миризмата на току-що окосена трева, поти. Бензин, довърши Кейт. Точно така. Зак го изгледа заинтригувано. Може ли аз да те попитам нещо? Как се почувства, когато ти казаха, че никога вече няма да можеш да играеш? Бяха му задавали този въпрос безброй пъти и той обикновено замазваше истината или им излизаше с някакъв коментар за това, че е добре да се оттеглиш, когато си на върха. Оценяваше интереса на хората и разбираше любопитството им, но не виждаше причина целият свят да научи, че това бе един от най-ужасните мигове в живота му.
ала незнайно защо, с зак обичайният отговор му се струваше като измъкване. Действително се виждах като професионалист, каза той. Представил си го бях безброй пъти, откакто бях на 10 години. Трудно ми беше да преглътна, че тази мечта ми беше отнета. И какво направи? Кейт свира мене. Прекарах следващите 3 месеца в самосъжаление, пропусках лекции, пиех и общо взето, се държах като истински задник. Той млъкна, спомнил си на кого говори. Не съм сигурен дали трябва да ти казвам такива неща. На 16 години съм. И преди съм чувал думата задник. Имах предвид това с пропускането на лекции и напиването в колежа, поясни Кейт. Тези истории определено не са съвети. Не дай да правиш същото, което правех аз, когато пораснеш. Леле, току-що прозвуча досущ като баща ми. Направо е плашещо. Е, да, когато баща ти ти казва да не правиш нещата като него, това определено е добър съвет, сухо отбеляза Кейт. Зак замълча за миг. Наистина го мразиш, нали? Казани така направо и изневиделица, думите хванаха Кейт неподготвен. По-скоро се опитвам да не мисля за него, Зак. И искам да си остане така. Зак кимна, а по лицето му се изписа разочарование. Не мога да кажа, че те виня. Вероятно на твое място бих се чувствал по същия начин. Имаше обаче нещо, което Кейт искаше да знае. Заради Зак. За теб обаче е добър баща, нали? Зак се поколеба. Не знам как да ти го кажа. Наведе поглед към масата за миг, а после отново вдигна очи. Ами да. Той е страхотен баща. Каза ми, че наистина е уседнал, след като се запознал с майка ми, и за мен винаги е бил нормален баща. Искам да кажа, не е съвършен и през последната година здравата ме изтормози да си повиша оценките по английски, но ми е баща, нали знаеш? Кейт извърна поглед, спирайки очи върху една малка пукнатина в стената. Не, не знаеше. Сервитьорката се появи, носейки две чинии. Два най-обикновени чизбургера. Слава богу, каза Кейт, благодарен за прекъсването. За миг нещата бяха станали доста напрегнати. Сервитьорката се усмихна. Наистина сте гладни, а? Тя отметна къдравата си кестенява коса над раменете, оглеждайки одобрително Кейт. Мога ли да ви предложа още нещо? Кейт имаше чувството, че не говори само за менюто. Пък и беше привлекателна, в това нямаше съмнение. И все пак. Мисля, че за сега си имаме всичко, отвърна той. Ако се сетите за нещо, просто ми кажете. Тя се отдалечи, поклащайки съблазнително стегнатото си младо дупе, облечено в къса черна пола. Зак зяпна око корен след нея, с бутилката кетчуп във въздуха. Кейт се пресегна и нехайно я взе от ръката му, сипвайки си малко кетчуп в чинията за пържените си картофи. Много е мила. Зак примига, идвайки на себе си от замайването си. Хей, така и не довърши историята си. Каза, че след като си бил контузен, си прекарал 3 месеца адски ядосен. Какво стана след това? Най-сетне ми омръзна да бъда ядосен, отвърна Кейт. Един ден през пролетта след контузията обядвах с група от бившите си съотборници и те обсъждаха подготовката за следващия сезон. В този момент си дадох сметка, че бих могъл или да се окайвам до края на живота си, че не съм част от всичко това, или да си изготвя нов план. Юридическият факултет ми се стори добра идея. Зак го изгледа недоверчиво. Да, но я стига. Не ми казвай, че не ти липсва миризмата на трева и бензин, и пот. Кейт се усмихна. Сега онова, което ме подтиква напред, е миризмата на съдебната зала. Мирисът на кожени куфърчета и кафе, и правосъдие. Нищо не може да се сравнява с това, Зак. Този път Зак го изгледа наистина недоверчиво. Щом казваш? Кейт се засмя, обзет от внезапно желание да му приложи на шега някоя спортна хватка. Е, добре. До тук бях с даването на показания. Сега е твой ред. Какъв е този проблем, който имаш с часовете по английски? Зак се изчерви до корените на светло кестенявата си коса. Нищо. Просто ми беше трудно да се съсредоточа в час, това е всичко. Защо само в часовете по английски? Зак свира мене. Е, нали се сещаш, различна среда, различни хора. А, различни хора. Разбирам. Кейт се облегна в стола, настанявайки се по-удобно. Съдейки по това, че лицето ти придоби цвета на бутилката с кетчуп, предполагам, че си имаме работа с едно от двете, секси учителка или симпатична съученичка. Кое е?
Симпатична съученичка. Окей, можем да направим нещо от това. Как се казва? Пейдж Чопра. Има дълга тъмна коса и светло-зелени очи и е страшно умна. Като нищо е най-умното момиче в класа. Зелени очи и наистина умна, а? Повтори Кейт. Звучеше така, сякаш двамата с брат му имаха еднакъв вкус не само за чизбургери и кораби и смъем персантма. Той облегна ръце на масата, готов да измисли план. Малкият му брат щеше да получи своето момиче. Окей, кажи ми какъв е проблемът. Той махна към Зак. Ти си привлекателен, играеш футбол. Момичетата си падат по такива неща. Не и това момиче, отвърна Зак, ровичкайки изпържените си картофи. Почти съм сигурен, че ме мисли за тъп спортист. И защо да мисли така? Защото, когато тя е наблизо, аз действително се държа като тъп спортист. Зак разпери отчаяно ръце. Нищо не мога да направя, тя ме кара да се чувствам нервен. Миналата година седеше до мен по-английски и всеки път, когато учителят ме вдигнеше да отговоря, усещах как Пейдж ме гледа и ми се искаше да кажа нещо дълбокомислено. И всеки път си глътвах езика. И тъй като участието в час е 40% от оценката, аз едва успявах да навържа някое изречение, получих са 6. Никога до сега не съм получавал са. Зак поклати глава и продължи. Мислех си, че ще я забравя през ваканцията, особено с. Той се поколеба и посочи към Кейт. Е, нали се сещаш, като те намеря и всичко останало. Обаче баща й държи магазина за сладолед в квартала и тя работи в него през лятото, така че непрекъснато ходя там, купувам си цял куп сладолед и се мъча да измисля какво да кажа. Обаче след 12 фуники с по две топки, така и не съм стигнал по-далеч от здравей, Пейдж. Той прокара ръка през косата си. Ама че съм се забъркал, мой човек. Ама че съм се забъркал. Кейт седеше срещу брат си, мъчейки се да потисне усмивката си. През целия си живот никога не бе хлътвал по някого толкова, колкото Зак очевидно беше хлътнал по Пейдж Чопра. Излизал без доста момичета и жени, ала дори като тинейджер беше по-здържан в емоциите си. Зак го чакаше да каже нещо. Гледаш ме странно. Той, защото съм адски жалък, нали? Искам да кажа, ти си Кейт Морган. Сигурно никога не ти се налага да се тревожиш за момичета, нали? Не си жалък. Всъщност, мъничко ти завиждам. Защото съм се забъркал така. Попита Зак сухо. Не. Защото не се страхуваш да го направиш. Е, не е, като да съм взел съзнателно решение. Бих предпочел да съм готин и да спечеля момичето. Искаш да си готин. Опитай да говориш с нея. Зак въздъхна. Не може ли просто да й пусна SMS? Не. Кейт размаха пръст във въздуха, за да подчертае думите си. Никакви SMS-и. Ако двама души се харесват, би трябвало да могат да седнат и да си поговорят, така както правят нормалните възрастни, когато искат да се опознаят. Зак повдигна вежди. Човече, той просто SMS. Как ли пък не? И все пак ще трябва да измислиш начин да си поговориш с това момиче. Така че, ако тя те кара да се чувстваш толкова нервен, значи, имаш нужда от боен план. Започни разговора с нещо, което тя харесва. Нещо, което е интересно. Зак се замисли. Мисля, че обича поезия. Веднъж я чух да говори с господин Стивенс след часа за това, как самата тя била написала няколко стихотворения. Кейт плесна с ръце. Бинго! Съвършено! Ако ти е трудно да говориш с нея, намери друг начин да й покажеш чувствата си. Може да й подариш книга с поезия. Аз съм 16 годишен уайд ресивър. Разбирам от тъчдауни и пасове. Не от стихотворения. Ще ти се наложи да го направиш, ако искаш Пейдж Чопра да те хареса. Звучи ми така, сякаш трябва да положиш малко повече усилия. Кейт се ухили, когато Зак извъртя демонстративно очи. И карай по-простичко, здраве няко. Пробвай ста. С. Елият. Той се изсмя, виждайки изненаденото изражение на Зак. Не е нужно да изглеждаш толкова шокиран. Изкарах един курс по поезия в колежа. Чул бях, че преподавателят пише на всеки, който се появи в час. Освен това бе чул от един съотборник, че мадамите в този курс били секси и артистични, и им действало адски възбуждащо, когато някой мъж разкриел чувствителната си страна, обсъждайки стихове все неща, които до едно бяха верни, но това бе история за друг ден. Ще си помисля. Зак отпи от шейка си. Ами ти. Знам, че не си женен.
Срещаш ли се с някоя? Пред очите на Кейт изплува образът на Брук, заспала в леглото му. А после бе изместен от друг, в който тя му казваше пусни ми SMS, застанала на прага му. Нищо сериозно. Наистина ли? Защото доста се замисли. Ако още някой изкоментираше тези негови ползи. Яш си обяда, каза Кейт. Зак се ухили и му сервира собствените му думи. Ако ти е трудно да говориш с нея, намери друг начин да й покажеш чувствата си. Прекрасно знам как да говоря с нея. В такъв случай може би не казваш правилните неща. Може ли да сменим темата? Кейт прокара ръка през косата си. Ти си на 16. Вярвай ми, връзките стават много по-сложни, когато пораснеш. Това да не е приятелство с екстри. Не си ли още малък, за да знаеш за приятелството с екстри? Не съм казал, че самият аз имам такова. Ала колкото и да е смайващо, да, чувал съм за случай, в които възрастни правят секс, без да заживеят щастливо до края на дните си. Кейт се опита да измисли как най-добре да опише положението с Брук. Има една жена. Отношенията ни са приятелски. Имаше и екстри. Харесваш ли я? Кейт махна с бургера си. Естествено, че я харесвам. Тя е най-интелигентната и остроумна жена, която съм срещал някога. И секси. Да, разбирам защо си толкова объркан, каза Зак. Интелигентна, остроумна и секси. Звучи ми като адски сложна ситуация. Е, добре де. В едни млади, още не преситени от живота уши сигурно наистина звучеше странно. Кейт се опита да намери друг подход, за да обясни. С нея сме на едно и също мнение. Искаме нещата да си останат неангажиращи. Хей, ти си интелигентен тип, очевидно знаеш какво правиш. Обаче неангажиращо или не, ако това момиче наистина е толкова страхотно, вероятно би трябвало да последваш собствения си съвет. И какъв е той? Дай си малко повече зор. С тези думи Зак отхапа голям залък от чизбургера си. Кейт се замисли. Да си даде малко повече зор? О, моля ти се. Ако бе започнал да се чуди дали не би искал да се опита да промени мнението на Брук за това, че просто се забавляват, а той очевидно не се чудеше нищо такова, тъй като никой мъж с всичкия си не се опитва да промени връзка, в която двамата просто се забавляват, може би тогава би се замислил как да си даде повече зор. Той изсумтя презрително. Ти си просто тинейджер. Какво ли разбираш? Аз съм много мъдър за годините си, заяви Зак с пълна с хамбургеруста. Кейт се разсмя и в гърдите му се разля топло чувство. Задник или не, но Агарити бе успял да направи поне едно добро нещо за него. Беше му дал това. Звезда, звезда, звезда. Брук примига, давайки си сметка, че от няколко минути се взира през прозореца на кабинета си. Седеше на бюрото си с химикалка в ръка и уж преглеждаше преработените трудови договори, които външните юристи на Стърлинки бяха изпратили. Все още й оставаха 6 договора, а и беше трудно да се съсредоточи. Нещо наистина необичайно за нея. Беше около обяд и през прозореца виждаше как по Мичиган Авеню се разхождат двойки, уловени за ръка, и жени с големи чанти, наслаждавайки се на почивен ден, изпълнен с пазаруване. Не помнеше кога за последен път самата тя бе направила същото. Обикновено беше толкова заета, че си набелязваше някой магазин и свършваше онова, за което бе дошла, за възможно най-кратко време. Зад Мичиган Авеню се простираше плажът на езерото, пълен с хора, наслаждаващи се на слънцето и вълните. Може би прекалено бързо си беше тръгнала от апартамента на Кейт. Брук пропъди тази мисъл толкова бързо, колкото тя се появи в главата й. Договорите върху бюрото й нямаше да се прегледат сами. Освен това нещата между тях с Кейт бяха неангажиращи, което означаваше да не остава от тях просто ей така, независимо дали имаше работа или не. Бяха правили секс, като много други хора. Е, да, беше наистина горещ секс, пък и се бяха посмели заедно, ала това не означаваше, че иска да избира пердета заедно с него. А като се имаше предвид отлично отработената му програма с денвърския омлет, бе повече от очевидно, че тя не бе първата жена, прекарала нощта от тях. Нито пък щеше да е последната. Тази мисъл, като че ли я жегна? Вземи се в ръце, Паркър. Положението бе точно такова, каквото го искаше, напомни си. Само тя и работата й, заедно в неделния следобед. Да си мечтае за Кейт, загледана с купнеж към плажа, беше безсмислено. Дори ако беше забавно да си го представя загорял и гол до кръста.
Брук помисли още мъничко за това. О, подяволите! Една фантазия нямаше да я убие. Тя лежи на плажа, без следа от мобилен телефон, лаптоп или айпад наоколо, да, това определено беше фантазия, и слуша шума на вълните, плискащи се спокойно край брега. Кейт, загорял и гол до кръста, седи до нея и я маже с лосион против слънце. Брук затвори очи. Почти усещаше силните му ръце, милващи кожата й. А после лекото закачливо докосване на пръстите му, отмятащи косата от раменете й, докато той се навежда, а гласът му, дрезгав и топъл в ухото й, и казва: Брук. Тя отвори рязко очи. Ама че работа. Наистина го чуваше. Обърна се бавно в стола и за свое изумление видя Кейт да стои на прага на офиса й. На това му се казваше ярка фантазия. Може би не е лоша идея да започнеш да заключваш входната врата на офиса, когато работиш тук сама, каза той, без никакъв поздрав, разпореждайки се с нея още от първата дума. Определено беше истинският Кейт. Брук не обърна внимание на забележката му, тъй като в момента имаше по-важен въпрос. Какво правиш тук? Той се размърда неловко на прага, сякаш сам не беше сигурен. Ако се налага да работиш в неделя, най-малкото, което би могла да направиш, е да хапнеш нещо повече от енергийно блокче, заяви рязко и вдигна бяла хартиена торбичка. Брук зяпна изненадано. Донесъл си ми обяд. Бях наблизо. Тя погледна етикета на плика. Това заведение е на 20 минути от тук. Бях там, а сега съм тук, отвърна той подразнено. Честна дума, жено, невъзможно е да те нахрани човек. Приближи се и остави торбичката върху бюрото й. Чизбургер с лют кетчуп и пържени сладки картофи. Избрано специално за едно люто и сладко момиче, което познавам. И зелена кисела краставичка с копър заради очите ти. Това е. Той скръсти ръце на гърдите си. Брук го погледна изпитателно. Изглеждаш ужасно опак в момента. Така и се чувствам. Защо? Не знам, изсумтя той. Просто. Изяж си Брук бургера. Стига си задавала толкова въпроси. Понякога един мъж просто иска да купи обяд на едно момиче. Някакви възражения? Много добре. Приятна неделя, госпожице Паркър. И той излезе от офиса и, изчезвайки толкова бързо, колкото се беше появил. Брук се взрява в вратата и примига. Нямаше представа какво беше това. 18. Седмица по-късно Кейт седеше на конферентната маса срещу Чарлз Торино и двама от адвокатите му. Като федералния прокурор, повдигнал обвиненията срещу сенатор Сандерсън, Торино и останалите трима подсъдими, Кейт се бе опитал да предположи кой от обвиняемите пръв ще се обърне към него, за да се признае за виновен. Беше се спрял на Торино, най-вече защото подозираше, че изпълнителният директор на болница, който живееше в къща на стойност 4 милиона долара, би сторил всичко по силите си, за да не лежи в федерален затвор. А фактът, че адвокатът му буквално се беше изпотил в съдебната зала, навеждаше на мисълта, че екипът на защитата му не се чувства особено уверен в шансовете им. Подозренията му се потвърдиха тази петъчна сутрин. Бихме искали да обсъдим обвиненията срещу моя клиент, заяви Оуен Локхарт, главният адвокат в защитата на Чарлз Торино, който по-рано тази седмица се беше обадил на Кейт, за да поиска среща. Опит да бъде подкупен държавен служител, отвърна Кейт. И както ви казах по телефона, господин Локхарт, боя се, че няма кой знае какво за обсъждане. Клиентът ми, Локхарт го посочи с ръка, обмисля дали да не се признае за виновен. Разумно решение, с оглед на доказателствата, каза Кейт. Можем да се обадим на съдебния сътрудник и да уредим насрочването на заседание веднага, щом поискате. Но какво ще получа аз в замяна? Избъбри Торино, без да обръща внимание на погледите на адвокатите си. Кейт облегна ръце на масата. Извинявам се, ако това не ви е било обяснено, господин Торино, ала както вече съобщих на адвоката ви, не възнамерявам да сключвам никакво споразумение относно предявените ви обвинения. Другият адвокат на Торино, Джеймс Уилър, беше по-млад и очевидно по-агресивен от Локхарт. Знаем, че основната ти цел е сенаторът, Морган. Напоследък май здравата си вдигнал мерника на политиците. Онова, на което съм вдигнал мерника, господин Уилър, са онези, които съзнателно и най-безсрамно нарушават законите на Съединените щати. Локхарт побърза да се намеси, за да успокои духовете. Това, което колегата ми искаше да каже, бе,
че господин Торино е дребна риба в морето, което представлява този случай. Според докладите на ФБР от месеци насам събирате доказателства срещу Сандерсън. Навярно бихме могли да ви помогнем да заловите голямата риба. Тонът на Кейт си остана учтив, но твърд. С цялото ми уважение, господа, вече разполагам с всичко, което ми е нужно от господин Торино. Той се обърна директно към управителя на болницата. Разполагам с записи на разговори между вас и сенатора, както по телефона, така и в соня. Като капак на всичко имаме и видеозапис от ресторанта, на който двамата буквално си стискате ръцете, докато вие се съгласявате да му платите 200 000 долара в замяна на това, той да се погрижи болница Парк Пойнт да не бъде закрита. Това е предостатъчно за съдебните заседатели, независимо дали ще дадете показания или не. Торино погледна през прозореца и поклати глава, сякаш не можеше да повярва, че всичко това се случва. След няколко мига проговори глухо. Допуснах грешка, господин Морган. Една грешка. Вече изгубих работата си и обезщетението на стойност 3 милиона долара. Ала най-лошото е, че изгубих репутацията си. А сега ме заплашват и 20 години затвор заради това. Той преглътна с усилие, сякаш се бореше да запази самообладание. Имам две дъщери. На 7 и на 9 години. Дори ако съдията ми даде половината от максималната присъда, ще изгубя толкова много от времето да бъда с тях. Въпреки че непрекъснато чуваше подобни истории, Кейт не беше напълно неподатлив към тях. И макар че наистина му беше жал за дъщерите на Торино, много отдавна се бе научил да не се замисля за семействата на подсъдимите, срещу които се изправяше в съда. Имаше си работа, която трябваше да бъде свършена, работа, в която вярваше, и затова се съсредоточаваше единствено върху нея. Сигурен съм, че това са неща, които съдията ще вземе под внимание, когато определя присъдата ви, господин Торино. И като кимна решително, стана от масата. Господа, смятам, че изчерпахме всичко, което трябваше да обсъдим. Почакайте малко, Морган. Локхарт погледна първо към Уилър, а после към Торино, който кимна. Кейт на часа разбра, че става нещо. Ами ако ви кажем, че в морето има и друга голяма риба? Попита Локхарт. Риба, която още не сте заловили. Вероятно бих отговорил, че ще е най-добре да престанете с риболовните метафори, ако искате да ме задържите в тази стая. Нека го кажа по друг начин тогава. Локхарт сплете ръце върху масата. В замяна на някои гаранции, господин Торино може да ви съобщи за още. Да ги наречем уговорки, между него и друг държавен служител. Уговорки, направени единствено в опит да защитя интересите на болницата, добави Торино. Локхарт и Уилър го стрелнаха с поглед и той побърза да млъкне. Лицето на Кейт си остана безстрастно, ала би излъгал, ако кажеше, че не е любопитен. Още един корумпиран политик? Да не повярва човек. Друг сенатор. Уилър поклати глава. Представител на щата. За каква сума говорим? Попита Кейт. Този разговор не си струваше, ако ставаше дума за опитите на Торино да си спечели благоволението на някакъв представител на щата, като го покани няколко пъти на вечеря. Достатъчно, за да проявите интерес, увери го Локхарт. Да чуем. Аз съм доста придирчив. Локхарт не отговори веднага. Около 300 000 долара. Кейт запази непроницаемото си изражение, ала това действително беше солиден подкуп. Ако информацията беше вярна, някой в камарата на представителите определено беше сериозна конкуренция на сенатор Сандерсън в категорията подкупен политик. Макар и неохотно, Кейт трябваше да си признае, че иска да чуе повече. Точно както адвокатите на Торино бяха знаели, че ще стане. Разбирате, естествено, че споделяме тази информация единствено за да започнем преговорите за споразумение за намаляване на присъдата, добави Локхарт. Да, Кейт го разбираше. Което означаваше, че според постановленията на закона нито дума от този разговор нямаше да бъде допусната като доказателство в съда, ако Торино решеше да не се признае за виновен. Той впи поглед в Торино, виждайки го в съвсем различна светлина, сега, когато знаеше, че беше похарчил половин милион долара, подкупвайки не един, а двама членове на Генералната асамблея на Илинойс. Една единствена грешка, а... Попита, без да си дава труда да скрие сарказма в гласа си. Торино свира мене. Реших първо да се опитам да си изпрося малко съчувствие.
Кейт поклати отвратено глава и извади телефона си. Можеш ли да ми запазиш конферентната зала за следващия час? Помоли той секретарката си. Ще ми трябва повече време, отколкото очаквах. Освен това се свържи с Грег Боран от бюрото за служебна защита и му кажи, че ще трябва да отложим разговора си този следобед. Той благодари на Деми, затвори и отново се обърна към Торино и адвокатите му. Означава ли това, че ще го обсъдим? Попита Локхарт. Не. Кейт прибра телефона в джоба на сакото си и отново седна на масата. Означава, че съм готов да ви изслушам. Звезда, звезда, звезда. Едно трябва да му се признае, помислил е за всичко, като си е намерил човек и в двата клона на Генералната асамблея на Илинойс. Седнал срещу шефката си, главен прокурор Камерън Линд, Кейт и предаваше какво бе научил по време на двучасовата си среща с Торино. Държал е сенатор Сандерсън в единия си джоб и както научихме днес, представител Бил Флайс в другия. Платил им е общо 500 000 долара подкуп. Естествено, той ще ти каже, че го е направил за доброто на гражданите. Твърди, че понеже Парк Пойнт обслужва някои от най-бедните квартали в Чикаго, просто е правил каквото е нужно, за да е сигурен, че бедните също имат достъп до добро здравеопазване. Седнала зад бюрото си, Камерън не изглеждаше особено впечатлена от това оправдание. Истински Робин Худ, в къщата си за 4 милиона долара. Кейт изобщо не се очуди на сардоничния й тон. Когато близо две години по-рано бе станала главен прокурор, Камерън ясно бе дала да се разбере, че смята случаите на корупция във властта за един от приоритетите си. Макар да беше симпатичен, земен човек нещо, което Кейт наистина оценяваше у един началник, Камерън си беше спечелила славата на изключително корава, когато ставаше дума за корумпирани политици. В резултат тя се радваше на уважение както в офиса, така и извън него и бързо бе станала наистина влиятелна жена в департамента по правосъдие. «Как смяташ да процедираш?» Попита тя. Кейт бе очаквал този въпрос, така че го беше обмислил сериозно, преди да се отбие в кабинета на Камерън, за да обсъдят най-новото развитие на случая на Торино. Очевидно трябва да говорим с ФБР и да обсъдим възможността Флайс да бъде разследван. И колкото и да ми е неприятно, струва ми се, че е в наш интерес да сключим споразумение с Торино в замяна на показанията му. Не му харесваше мисълта, че Торино ще се отърве с по-лека присъда, ала понякога това беше неизбежно. Все пак нямаше намерение да го остави да се измъкне напълно безнаказано. Казах на Торино и на адвокатите му, че няма да оттегля обвиненията в случая Сандерсън. Обещах им обаче, че ще си помисля дали да не се обърна към съдията с молба за намаляване на присъдата на Торино с оглед на съдействието му и да поискам 18 месеца в затвор с минимална сигурност. Камерън се замисли. Толкова е тъжно. Торино е бил председател на две от най-влиятелните лобистки организации в Илинойс. Би могъл да използва влиянието си, за да направи толкова добро, вместо да прибягва до подкупи. Дори и да не се съгласим да поискаме намаляване на присъдата, Торино едва ли ще получи повече от 4 години, отвърна Кейт. Това е първото му провинение и адвокатите му ще изтъкнат всичкото добро, което е направил в общността. Така поне ще пипне ми Флайс. Камерън се заигра с химикалката си, прехвърляйки през главата си възможностите пред тях. Най-сетне въздъхна. Изобщо не ми е приятно, но съм съгласна. Предложи им споразумение. Кейт кимна. Дадено. Камерън се облегна в стола си и го погледна изучаващо. Започваш да си изграждаш солидно име с тези случаи на корупция. Хората ще следят напредъкът и с още по-голям интерес. Отлично. Така поне ще могат да се съсредоточат върху нещо друго, освен онзи проклет случай с Туитър-терориста. Камерън се засмя при споменаването на нашумелия случай, върху който Кейт беше работил под ръководството на нейния предшественик. То бе нещо като шега между тях двамата, връщане към дните, когато и двамата бяха колеги в отдела за специални обвинения и работеха за невероятно егоцентричен началник, който също се бе оказал корумпиран. За щастие на Кейт и всички в офиса, положението се беше подобрило значително сега, когато Камерън командваше. Според мен си дал достатъчно поводи за интерес към теб, освен случая с Туитър-терориста, заяви Камерън. И като стана дума за това, радвам се, че се отби. Има нещо, за което искам да си поговорим. Тя скръсти ръце върху корема си с размерите на баскетболна топка.
Ако всичко е наред, бебето Палас ще се появи на бял свят след около 8 седмици. Което е добре, защото още малко и двамата Жак като нищо ще се окажем включени в черния списък на всички магазини за бебешки стоки в Чикаго. Кейт се засмя. Да се твърди, че специален агент Джак Палас прекалява с закрилническото отношение към бременната си съпруга и нероденото си дете, би било меко казано. Какво е направил Джак този път? Освен че върна трети бебе фон поред, защото имал съмнителни настройки за сигурност, този уикенд в продължение на 45 минути разпитва мъжете, които доставиха мебелите за детската стая, за подготовката и специалните им умения в монтирането на бебешки креватчета. Кейт се разсмя, представяйки си картинката. Виждал бе физиономията на Палас, когато подлагаше някого на разпит, тя определено не беше за хора с слабо сърце. Е, справиха ли се с теста? Камерън поклати глава. Не. Така че сега вместо креватче, в детската стая има кутия с размерите на хладилник. Джак помоли Ники сам да дойдат този уикенд, обясни тя, споменавайки други двама агенти от ФБР. Очевидно сами ще го сглобят. Какво разбират Маккол и Уилкинс от сглобяването на детски креватчета? Именно. Въпреки сухия тон на Камерън, в очите й играеха искрици на неподправено щастие. Така или иначе, съобщих на върховния прокурор, че възнамерявам да си взема 3 месеца отпуск по майчинство, и двамата се съгласихме, че логичното решение е да ме замести някой от офиса, така че той поиска да му препоръчам най-подходящия. Което означава. Камерън замълча за миг и лицето й придоби лукаво изражение, че ако проявяваш интерес, постът изпълняваш длъжността главен прокурор е твой. Кейт примига. Не знам какво да кажа. Благодаря ти. Не е нужно да ми благодариш, увери го Камерън. Заслужил си си го. Страшно те бива в съдебната зала и с теб споделяме една и съща цел, да прочистим политическата сцена в Илинойс. Доволна съм и честно казано, облегчена, че ти ще държиш фронта, докато ме няма. Тя го посочи с пръст, погледът ти беше строг. Но става въпрос само за 3 месеца, Морган. Ще се върна. Разбира се. Обещавам да не изгоря мястото до основи в отсъствието ти. Оценявам го. И говорех сериозно, когато казах, че хората те гледат. Името ти изскочи в повече от един разговор между мен и върховния прокурор. Имам чувството, че постът изпълняващ длъжността главен прокурор ще ти отвори много врати. Кейт се трудеше здравата и харесваше работата си, ала не можеше да отрече, че бе започнал да обмисля следващата стъпка в кариерата си. Повечето прокурори се задържаха не повече от 10 години, след което обикновено си намираха доходоносна позиция в някоя голяма кантора. Тъй като предполагаше, че ще иска да продължи да води дела, Кейт вече бе започнал да опипва почвата в две от водещите кантори в Чикаго, които бяха проявили интерес към това, да го привлекат в редиците си, за да оглави отдела им за финансови престъпления. Нямаше обаче никакво съмнение, че постът изпълняващ длъжността главен прокурор щеше да открие пред него още възможности. Стига да не се издънеше, което нямаше да се случи, той възнамеряваше да е страхотен през тези 3 месеца, това като нищо можеше да се окаже трамплин за политически пост на по-високо ниво, ако решеше, че иска да продължи в публичния сектор. Двамата с Камерън се заловиха да обсъдят техническите подробности на прехода и се съгласиха той да започне да присъства на срещите и с останалите прокурори, в които ставаше въпрос за по-сложни случаи, както и на тези, отнасящи се до всички нови въпроси, възникнали през следващите 2 месеца. Камерън предложи да уреди той да бъде прият от ръководителите на местните клонове на ФБР, службата за борба с наркотиците, тайните служби, бюрото за алкохол, тютюн и огнестрелни оръжия, както и данъчните, за да се запознае с течащите в момента разследвания, по които офисът им си сътрудничеше с всяка от тези агенции. Кога възнамеряваш да съобщиш на останалите? Попита той накрая. Скоро. Знам, че всички се интересуват какво ще стане, когато бебето се роди. Тя сложи любвеобилно ръка върху корема си. Всъщност, дори аз съм мъничко любопитна. Нали знаеш, че в офиса на ФБР залагат за това? Първият, който успее да се здобие с снимка на Джак с едно от онези кенгура за носене на бебета, печели. Камерън се разсмя. А после се сети нещо. Каква е печалбата? Последно чух, че са събрали $500.
По дяволите, искам да се включа. Докато отиваше към вратата, Кейт отново й благодари. Само още нещо. Възразяваш ли да кажа на Райлин, преди да си съобщила на останалите? Имаше чувството, че много скоро ще се види с колежката си от отдела за специални обвинения, която най-сетне се беше завърнала от двуседмично дело и едноседмична ваканция за ежедневното им посещение в Старбъкс и предпочиташе тя да научи новината от него. Камерън кимна с разбиране. Естествено. Звезда. Когато се върна в кабинета си, Кейт затвори вратата зад себе си, седна на бюрото и се опита да осмисли станалото. Изпълняващ длъжността главен прокурор. Добре звучеше. Заслужаваше си да се отпразнува и той прехвърли възможностите през ума си. Вон, естествено, както и Хъксли. Бързо отхвърли приятелите си от прокуратурата, мнозина от тях бяха амбициозни, също като него, и не искаше да им навира в лицата повишението си, пък било той временно. Значи, оставаха Вон и Хъксли. Освен. Дали пък не беше време за едно съобщение до госпожица Брук Паркър от Стърлинг ресторант? Е, да, след онзи странен момент миналата неделя, когато се бе почувствал длъжен да се отбие в офиса из Брук Бургера, бе решил да постави малко предпазно разстояние между тях. Просто. За всеки случай. Сега обаче беше добре. Отново си беше себе си. И ако искаше да отпразнува добрата новина с страстна среща, не виждаше нищо лошо в това. С тази мисъл той извади телефона си и написа SMS. Вкара мъничко флиртуване в встъпителното съобщение. Така и не ми благодари за бургера. Неблагодарница. Провери служебния си имейл и написа набързо няколко писма. 10 минути по-късно получи SMS от Брук. Някой щеше да си получи благодарността на живо, ако не беше изхвърчал от офиса ми като завършек на някаква апакатирада. Кейт се усмихна, докато отговаряше. Тъй като съм наистина добър, ще ти дам възможност да ми благодариш очи в очи на вечеря днес. Получих добра новина и искам да я отпразнувам. И колко добра е тази новина? Попита тя в отговор. Кейт се замисли. По скалата от нищо особено до майко мила, току-що спечелих купата Роузбол, бих казал, че е някъде около адски готино. Минута по-късно телефонът му звънна. Тък му пишех отговор, когато си дадох сметка, че би било по-бързо да се обадя, заяви Брук, когато той вдигна. Любопитна съм за тази твоя адски готина новина. В гласа й се промъкнаха разочаровани нотки. За съжаление, днес не мога. Ще вечерям с външните адвокати, които наехме, за да ни помогнат с семинара за равни възможности миналата седмица. Предполагам, че ще се опитат да си уредят още ангажименти с нас. Тя млъкна. Съжалявам, Кейт. Естествено, че ще съм заета. Сякаш щеше да я остави да се измъкне толкова лесно. Мога да измисля нещо, което да се вмести в програмата ти, пепеляшке, подразни я той. Какво ще кажеш да се видим на питие след вечерята ти? Тя замълча за миг, преди да отговори. С удоволствие. Би трябвало да се освободя до към 9 часа, ако не е твърде късно. И в този миг Кейт осъзна с какво нетърпение очаква да я види. Много ясно, с всичкия секс, който щяха да правят. 9 часът, тогава. Ще те взема от вас. Ще те чакам с денвърски омлет. Много смешно. И, Кейт, добави тя, преди да затвори, каквато и да е новината, поздравления. Кейт се усмихна и прибра телефона в джоба на сакото си. Ако се съди по усмивката, предполагам, че някой подсъдим или адвоката му го очаква наистина гаден ден. При звука на разнеслия се женски глас Кейт си погледна часовника и видя, че е точно 3. Време беше за Старбъкс. Обърна се в стола и видя познато лице на прага. Я виж ти кой се завърна. Как беше почивката? Райлин Пирс, един от прокурорите от отдела за специални обвинения, пристъпи в офиса му. Крайно необходима. Ако никога вече не видя дело за измама с ипотеки с 10 подсъдими и 13 обвинения, пак ще е прекадено скоро. Обзалагам се, че седмицата в Бора-Бора е помогнала, каза Кейт. Чух, че в мига, в който присъдата била произнесена, Роудс те качил на покрива, където ви чакал хеликоптер. Човек може да чуе какво ли не. И не мисля, че на осъдените престъпници им разрешават да си паркират хеликоптерите на покрива на федерални сгради, отвърна Райлин, говорейки за колоритното криминално минало на приятеля си.
Преди една година тя доста бе разбунила духовете в офиса, оповестявайки, че излиза Скайл Роудс, богат софтуерен предприемач, който по една случайност бе също така и нашумял бивш затворник, известен под името Туитър терориста. В началото Кейт бе особено изненадан от връзката им, като се имаше предвид, че смяташе Райлин за една от най-близките си приятелки в офиса и бе именно той бе прокурорът, пратил Роудс зад решетките за 18 месеца. Неловко. Все пак, въпреки необичайните обстоятелства, двамата с Райлин бяха успели да преодолеят това, че някога той бе нарекал любовта на живота и киберзаплаха за обществото, и си бяха останали приятели. Което беше чудесно, защото, освен че беше някой, с когото му бе приятно да общува, Райлин беше отличен прокурор. Като двама от най-опитните в отдела за специални обвинения, те много често обсъждаха случаите си, търсеха се за съвети и си разменяха истории от съдебната зала. Вярно, двамата с Роудс едва ли щяха да пият яйчен пунш и да пеят коледни песни на годишното офис парти, но заради Райлин се държаха тихичко настрани един от друг. Значи, никакъв хеликоптер, а? Попита той. Офисните клюкари ще бъдат съкрушени. Никакъв хеликоптер, но... Възможно е пред съда да имало лимузина, отвърна Райлин. С шампанско в кофичка след. Естествено, че бе имало. Кейт стана и се отправи към вратата. Нали ти е ясно, че сега съм длъжен да те поднасям за това в продължение на поне 2 седмици? Двамата поеха по коридора към асансьорите. Аха. Райлин се усмихна палаво. И си струваше всяка секунда. Звезда, звезда, звезда. След като си взеха кафетата, Кейт предложи да поостанат. Намериха си празна маса в ъгъла на заведението, където можеха да говорят, без никой да ги чуе. Има нещо, което според мен трябва да знаеш, започна той. И исках да го научиш от мен. Днес след обед се видях с Камерън и тя ме помоли да я замествам, докато е в отпуск по майчинство. Не беше сигурен как ще реагира Райлин. Тя беше отличен прокурор и също като него беше част от отдела за специални обвинения и беше изключително посветена на работата си. Не му се искаше това временно повишение да предизвика напрежение между тях. За щастие, отговорът и разсея притесненията му. Поздравления, Кейт, каза тя сърдечно. Това е фантастично. И напълно заслужено. Кейт отхвърли скромно похвалата. Подозирам, че до голяма степен се дължи на по-дългия ми стаж в офиса в Чикаго. Въпреки, че двамата с Райлин имаха еднакъв опит, по-рано тя бе работила в прокуратурата в Сан-Франциско и се бе преместила в Чикаго едва преди година. Райлин отпи от фрапучиното си и отметна кичургарваново черна коса от очите си. Оценявам думите ти. И да, Камерън несъмнено е взела предвид факта, че работиш в Чикаго по-отдавна. Ала преди всичко е избрала теб, защото ще се справиш отлично. Благодаря, Райлин. Това означава много за мен. Не ме разбирай погрешно, аз също щях да се справя страхотно, добави тя и разклати купчетата лед в чашата си. Ала и двамата знаем, че това е невъзможно. Главният прокурор никога не би се съгласил постът му да бъде поет от някой, който излиза с известен бивш затворник. Каза го нехайно, без следа от огорчение. И макар че Кейт не би се изразил толкова директно, и двамата знаеха, че Райлин е права. Само че тя още преди една година бе приела, че връзката и с Роудс означава, че кариерата и в държавния сектор ще има свой таван. И доколкото Кейт знаеше, изобщо не съжаляваше за това. Всъщност, коментарът и бе тъкмо поводът, от който се нуждаеше, и той махна към огромния диамант, появил се на ръката й. Ако се съди по това на пръста ти, струва ми се, че с Роудс вече не просто излизате. Да разбирам ли, че е време за поздравления? Райлин се изчерви и сведе поглед към пръстена. Исках да кажа нещо по-рано, но... Е, нали се сещаш, като се има предвид миналото ти Скайл, стори ми се малко неловко. Изобщо не е неловко. Тя го изгледа и Кейт отстъпи. Е, добре де, все още е малко неловко. Но хайде, разкажи ми как ти направи предложение. Тя повдигна вежди. Наистина ли? Наистина. Само не дай да забравяш, че съм мъж, така че съм генетично предразположен да реша, че сантименталната история, която ще ми поднесеш, е изключително сладникава. Райлин се засмя. В такъв случай ще карам по същество. Тя сложи чашата си на масата. Е, вече чу как Кайл ме взе от съдебната зала след края на процеса.
каза, че искал да ме изненада с ваканция, защото съм работила твърде много, но първо трябвало да отидем в Шампейн, за да се види с някогашния си ментор, ръководителя на катедрата по информатика в университета на Илинойс, за да обсъдят някакъв проект, върху който Кайл работи за един клиент. Райлин вдигна изкрящата си ръка, при което едва не заслепи Кейт и вероятно половината посетители в Старбъкс. Поглеждайки назад, си давам сметка, че наистина звучи доста съмнително, но какво разбирам аз от мрежова защита? Той си беше извадил лаптопа, спомена нещо за кодове и троянски коне. Тогава ми се стори съвсем достоверно. Когато стана главен прокурор, ми напомни да не ти възлагам никакви киберпрестъпления. Както и да е. Пристигаме в Шампейн, където, между другото, се срещнахме за първи път преди 10 години. Лимузината свива по улицата, където живеех, докато следвах, Кайл казва на шофьора да спре, защото искал да види мястото, от носталгия. Така че двамата слизаме от лимузината и той ми сервира една дълга реч за нощта, когато се запознахме, и как ме бил изпратил до нас по същия този тротуар. Мисля да попрескоча малко, като се има предвид нетърпимостта ти към сладникавите неща. Аз се смея вътрешно, защото стоим на грешната страна на тротуара. Така че, естествено, му го казвам, а той ми отговаря, че не, бъркам, защото си спомнял всичко от онази нощ, така че за да му докажа, че греши, аз пресичам улицата. Райлин млъкна за миг и откривам кутия за бижута на тротуара, точно там, където се целунахме за първи път. Обръщам се и виждам, че Кайл е паднал на едно коляно. Тя махна ръка, очите й се бяха замъглили мъничко. Ами това е. Цялата сантиментална, сладникава история. Хайде, можеш да повърнеш. Кейт взе чашата си с кафе и отпи една глътка. Всъщност, това е доста готино. Райлин се усмихна широко. Знам. Бивша киберзаплаха за обществото или не, този мъж не е за изпускане. 19. Ангажиментът на Брук продължи по-дълго, отколкото беше очаквала, и тя прекрачи прага на апартамента си едва 5 минути преди часа, в който трябваше да се появи Кейт. Мога да измисля нещо, което да се вмести в програмата ти, казал бе, когато се чуха по телефона по-рано. Не беше нищо особено, ала толкова отдавна никой мъж не и го беше казвал. Общо взето, откакто бе започнала работа в Стърлинг. Беше просто небрежна забележка, напомни си Брук. Не означаваше нищо. Съсредоточавайки се върху задачата си, тя бързо подреди изненадата в кухнята, приключвайки, точно когато на входната врата се почука. Отвори, все още в служебните си дрехи. Кейт стоеше на прага, облечен в дънки и риза с къс ръкав. При вида на деловото й облекло, веждите му подскочиха. Как беше служебната вечеря? По-дълга, отколкото очаквах. Брук му направи знак да влезе. Нека се преоблека и можем да излезем. Кейт огледа с любопитство апартамента й. Бива си го. Благодаря. Въпреки огромната ипотека, която плащаше за апартамент с една спалня и работна стая, и нелепите финансови оценки към нея, тя обожаваше това място. Дървени подове, голяма спалня и кът за закуска в кухнята с френски прозорци, от които се откриваше изглед към града. Кейт прекоси хола, който отвеждаше в кухнята, и се закова на място, когато погледът му попадна върху бутилката шампанско, която се охлаждаше в една кофичка след наплота. Обърна се към нея. Това за мен ли е? Виждайки очевидната му изненада, Брук изведнъж се почувства неловко. Когато навръщане от служебната вечеря бе минала през магазина за вино, шампанското и се бе сторило мил жест, при положение че Кейт бе споменал, че е получил добра новина. Сега обаче си спомни точка номер 6 от правила за неангажиращ секс. Никакви лични подаръци, освен секс играчки и масажни масла. Окей, вече щеше да си знае. Макар че трябваше да прехапе устни, за да не се разсмее при мисълта как му връчва халка за пенис. Изненада? Замазвайки набързо положението, тя махна небрежно към шампанското. Някой ми го подари преди време. Просто си стоеше и ми хрумна, че каквато и да е загадъчната ти новина, адски готино по скалата от нищо особено до майко мила, току-що спечелих купата Роузбол, със сигурност заслужава малко шампанско. Забелязвайки, че Кейт я гледа с интерес, Брук отиде в кухнята и извади тирбушона от чекмеджето. Отвори бутилката, напълни две чаши и му подаде едната. Е, за какво ще пием? След 8 седмици ще стана изпълняващ длъжността главен прокурор.
Брук зяпна. Шегуваш се. Това е страхотно. Само докато шефката ми е в отпуск по майчинство. Няма значение. Пак е страхотно. Брук чукна чашата си в неговата. Поздравления. Тя отпи, забелязвайки, че очите му се спряха върху устните й, след като отдръпна чашата. Преглътна изведнъж и се стори, че температурата в стаята скочи с десетина градуса. Един поглед, правилният поглед, от този мъж бе достатъчен, за да я възпламени. Как е? Попита той, задържайки погледа й. Не е зле. Тя махна към чашата в ръката му. Опитай. Кейт остави чашата си на плота. Това и мисля да направя. Той пъхна показалец в колана на полата й, притегли я към себе си и наведе жадно устни към нейните. Беше се възбудил в мига, в който Брук отвори вратата, облечена в една от своите секси комбинации пола и високи токчета. През целия ден си беше мислил за това, как я взема в ръцете си, още откакто се чуха по телефона, и ето че сега тя беше тук, притисната в него, заровила пръсти в косата му, докато устните им се сливаха в едно. Харесваш я. О, прекрасно! Още един дразнещ глас в главата му, този път, подозрително приличащ навон. Махай се. Тък му съм сложил ръце върху дупето на една жена. Кейт завъртя глава, за да прошепне порочно в ухото на Брук. Струва ми се такова прахосничество да излизаме да пинем нещо, когато тук си имаме цяла бутилка шампанско. Наведе се по-ниско, за да зарови лице в шията й, което, както беше научил предишната седмица, бе слабото й място. Брук отметна глава назад. Е, представено по този начин. Тя си пое рязко дъх, когато устните му се плъзнаха по ключицата й. Определено не бих искала да стана съучастница в прахосничество. Доволен, че са на едно мнение, Кейт взе устата й със своята вгореща, властна целувка. Брук обви ръце около врата му и го притегли към себе си, а той я вдигна и я отнесе до най-близката мебел, която успя да намери, дивана в хола й. Сложи я върху него и като се покатери отгоре, дръпна блузата и така, че в нетърпението му едно от копчетата хвръкна във въздуха. Мамка му, май ти дължа нова блуза. Не ме е грижа за блузата. Тя отново привлече устата му към своята. След като се бяха разбрали за това, Кейт разтвори рязко блузата и свали една от дентелените чашки на сутиена й. Брук изстена, когато пръстът му се плъзна по връхчето на гърдата й, докато другата му ръка се спускаше надолу по копринената кожа на корема й, за да се пъхне под полата й. Когато отмести бикините й настрани, едва не простена. Толкова си влажна. Вероятно защото през цялата вечеря си мислех за теб. Така ли? И за какви неща си мислеше? Той плъзна два пръста в нея и започна да ги движи бавно напред-назад. Може би са започнали с нещо такова. Да, простена тя и Кейт премести ръката си, за да подравни клитора й. Брук смъкна и другата чашка на сутиена си, повдигайки гърдата си към гладната му уста, и той засмука жадно коравото зърно, гризвайки го лекичко. Ерекцията му заплашваше да изскочи през ципа на панталона му. Искаше да я има цяла нощ, под него, отгоре му, на колене. Ала всичко по реда си. Ще те гледам как свършваш. Обожаваше да я вижда по този начин, изцяло в негова власт, и искаше да го удължи още мъничко. Брук простена тихичко, дъхът излизаше на пресекулки между полуотворените устни. То бе по-силно от него, Кейт се наведе и я целуна. Езикът му се уви около нейния в същия миг, в който тя се разтрепери от оргазъм, и той простена, усетил как тялото й се стяга силно около пръстите му, обещание за това, колко прекрасно щеше да бъде, когато проникнеше в нея. Когато тя най-сетне се върна на земята, той я взе в прегръдките си и се надигна от дивана. Къде е спалнята? Попита дрезгаво. С лукава усмивка, тя махна с ръка. О, не. На мен ми стига. Мисля, че ще си остана тук и ще погледам телевизия. Да, много знайка, както винаги. Ще видим това, изръмжа той. Брук изписка от изненада, когато той я приметна през рамо, както си беше с строгата пола и високите токчета. Минаха по край кабинета и влязоха в основната спалня, ако се съдеше по огромното легло с колони, кремави копринени чершафи и изобилие от възглавници. Без да каже нито дума, Кейт я пусна отгоре му. Тя протегна ръце, за да се задържи, и го зяпна невярващо. Не ми казвай, че току-що ме донесе метната през рамо. Както сами видяхме, госпожице Паркър, именно това направих.
Той се освободи от ризата си, без да губи никакво време, след което си свали ципа и се отърва от останалата част от дрехите си. Застана пред нея, гол и корав като стомана. Ела на ръба на леглото. Закачливият пламък се беше завърнал в очите й. Отново взе да става шопък. Брук, каза той предупредително. Малката палавница просто се усмихна. Свали блузата от раменете си и я метна на пода, а после прехвърли краката си с обувки на високи токчета през ръба на леглото. Приближи се до него и прокара ръце по голите му гърди. Мисля, че знам как да поправя това. И без по-нататъчно обсъждане, коленичи и го пое в горещата си влажна уста. О, мамка му, простена той и като зарови ръце в косата й, се опита да не експлодира още там, заповядвайки си да мисли за футболни отигравания. Исусе, тази жена ми взема ума. Наведе очи надолу и загледа как най-сексапилната, най-интелигентната, най-самоуверената жена, която бе срещал някога, прокарва език по туптящата главичка на ерекцията му. Това бе най-еротичният миг в живота му. Плъзни ръка нагоре-надолу, нареди и гърлено. Усети как в него се надига нещо могъщо, някаква първична нужда да я направи своя. Пред очите му езикът и се обви около главичката му, а после тя го пое по-дълбоко и го засмука. Точно така. Вземи повече от мен, Брук. Тя направи точно това, а после раздвижи уста върху него. Кейт затвори очи и отпусна ръце по край тялото си, докато тя използваше устните езика си, за да го доведе до самия ръб. Спря я миг преди да го премине. Ела тук. Тя се изправи, прокарвайки ръце по тялото му, докато го правеше. Очите й се разшириха, когато той я бутна леко назад, така че се озова прикована към леглото. След това я обърна и ето, че вече гледаше към леглото. Помниш ли деня, когато се запознахме? Когато ме скастри в кабинета си? От тогава си мечтая за нещо. Ръцете му се плъзнаха по краката й, вдигайки полата й нагоре. Скъса дентелената й прашка с едно рязко движение и я метна на пода. Ти да бъдеш изцяло в моя власт. Чу как дъхът изсекна от възбуда и се наведе, за да прошепне в ухото й. Добре, че все още си стокчета. Вдигна дънките си от пода и извади един кондом от портфейла си. Сложи си го, а после плъзна ръка по краката и вдигна полата й, така че хладният въздух погали голото й дупе. Улови го в ръка и тя ахна и изпусна дъха си на пресекулки. От сарказма й не бе останал и помен. Всъщност, ако се съдеше по участеното повдигане и спускане на гърдите й, Кейт бе готов да се обзаложи, че точно в този миг Брук Паркър от Стърлинг ресторант бе адски възбудена. Подпри се на леглото. Тя се подчини, леглото беше толкова високо, че трябваше да се наведе съвсем малко. Кейт улови пениса си и пъхна главичката си в нея благодарение на токчетата, тя бе точно на подходящата височина, а после я сграбчи за хълбоците и бавно потъна в нея. Дъхът му секна, когато тя се обви около него, гладка и тясна. Чуя дахва и на часа застина. Ще спра, ако е твърде много. Тя поклати глава. Не, добре съм. Хълбоците й се извиха към него. Наистина съм добре. Кейт стисна челюсти и започна да потъва и да излиза от нея плавно и постепенно. След няколко тласъка увеличи ритъма, а пръстите му я стиснаха по-здраво. Хълбоците му се блъскаха в дупето й, докато стоновете й се смесваха във въздуха с неговите. А после се протегна и пъхна ръка между краката й. Тя затрепери и като го погледна през рамо, прошепна пресипнало. Кейт, целуни ме. Той изръмжа ниско и като се подпря на леглото с една ръка, се наведе и превзе устата й с дълбока собственическа целувка. Кожа до кожа, те се движеха заедно в бавен еротичен ритъм. Нещо накара Кейт да се отдръпне и да се взре в очите й. С теб е толкова съвършено, каза дрезгаво, а после потъна отново в нея и двамата експлодираха, а силните им стонове изпълниха стаята, докато всичко най-сетне свърши, и те се свлякоха треперещи на леглото. Звезда, звезда, звезда. Изпълняващ длъжността главен прокурор Кейт Морган. Това ще направи чудеса за крехкото ти его. Кейт махна великодушно с ръка. Разрешава ти се да дадеш израз на благоговението си. И ето, че се започва. Той се засмя и отпи глътка шампанско. Обикновено не си падаше особено по него, но тъй като Брук беше отворила бутилката в чест на неговото повишение, би било грубо да не пие. Бяха се сгушили на дивана, тя бе обърната към него, краката й, протегнати върху скута му. След последния рунд невероятен секс си беше облякла потниче и розов,
приличащ на пижама панталон, и беше донесла пакет шоколадови бисквити към шампанското. Кейт намираше цялата комбинация страшно сладка. Е, ще ми кажеш ли как се стигна до това повишение? Попита тя с интерес, който изглеждаше съвсем истински. Кейт разказа за срещата си с Камерън, както и за последвалия разговор с Райлин. Тази част като че ли я заинтригува най-много. Я чакай. Приятел си с жената, чието годеник си изпратил в затвора? Прекъсна го тя. Че това не се ли случва всеки ден? Пошегува се той. А, не. Брук се замисли. Смяташ ли, че ще те поканят на сватбата? Кейт примига. Мамка му. Изобщо не ми беше хрумвало. Той наклони глава на една страна. Чудя се дали ще намеря картичка с надпис «Поздравления и всичко най-хубаво». Толкова се радвам, че оставихме зад себе си онзи път, когато те нарекох терорист в съдебната зала. Със сигурност. Онзи ден видях две такива в Холмарк. Спогледаха се и избухнаха в смях. Кейт пресуши чашата си с шампанско и я остави върху малката масичка. След това се пресегна и си открадна бисквита от нейното пликче. Какво да ти кажа? Срещна ме в много интересен момент от живота ми. Думите му се изплъзнаха, преди да ги беше обмислил. Така ли? И какво друго става в живота ти тези дни? Тонът ти беше небрежен, думите й, изречени между две отхапвания от бисквитата, ала блестящите и зелени очи го гледаха проницателно. Кейт се поколеба за частица от секундата. Открих, не имаш брат. После обаче се отказа. Прекарваха си страхотно и не искаше да развали настроението, като изтовари емоционалния си багаж. За щастие, в този миг телефонът ти иззвъня и го спаси. Тя се намръщи, вероятно очаквайки, че бе изскочила някаква работа, но когато грабна телефона от малката масичка и видя кой се обажда, лицето й се отпусна. Здравей! Кейт се досещаше кой е и не беше сигурен какво изпитва за това, че й се обажда в 10 часа в петък вечерта. Протегна се и си сипа още една чаша шампанско, сякаш изобщо не обръщаше внимание на разговора им. Ала всъщност слушаше, и още как. Добре, каза тя. При следващите думи, долетели от другата страна на линията, погледът ти се спря върху него. Да. Усмихна се и разговорът продължи. Не. Не знам. Следващият въпрос. Следващият въпрос. Пак ли с това? Утре ще мина през офиса. Какво ще кажеш да обядваме в брегът в 12? Ще го имам предвид. Какво ще правиш тази вечер? Това блондинката, която звучи като коза, докато получава оргазъм ли е, или мадамата, която те кара да говориш мръснишки с шотландски акцент? Брук се засмя. Късмет. До утре. Затвори и остави телефона на масичката, преди да се обърне към Кейт. Извинявай за това. Нека да отгатна. Форд? Тя кимна и отново насочи вниманието си към корабийката. Да. Кейт я почака да продължи. Тя не го направи. Той повдигна вежди. Сигурна ли си, че двамата не сте? Напълно. И през всичкото това време, никога. Нито веднъж. Тя махна нехайно с ръка. Би трябвало да разбираш. Току-що ми каза, че си приятел с тази Райлин. Предполагам, че не спите заедно. Тази Райлин не ми се обажда в 10 часа в петък вечерта. Отново ли смяташ да станеш опък? Ако кажа да, ще получа ли още една свирка? Брук се засмя и се изчерви леко. Добър опит. Изчервяването й му се стори още по-сладко от розовата пижама и корабиите. Трябваше да се пробвам. Тя се усмихна и се умълча за миг. С Форд живеехме в един и същи квартал като деца. Той не обичаше много да си е у тях, така че оставаше у нас винаги когато поискаше. Като част от семейството е. По изражението й си личеше, че това не е всичко, но тъй като не каза нищо повече, Кейт не я попита. Тя наклони глава на една страна, очевидно опитвайки се да смени темата. Наистина ли искаш да прекараме цялата нощ, говорейки за Форд? Определено не. Пък и след онова, което му беше казала току-що, вече беше по-спокоен за връзката им. Не, че имаше някакви права над Брук или нещо такова. Отлично. Тя остави пакета с кораби и се покатери в скута му. Гласът ти беше гърлен и съблазнителен. Навярно бихме могли да измислим нещо друго, с което да си запълним времето. Скрабъл. Тя се усмихна и се наведе, за да го целуне. Така трябваше да бъде,
помисли си Кейт, докато ръцете му се плъзваха под потниче той, за да помилват голата кожа на кръста й. Двама души, които си изкарват добре, задържайки всичко на повърхността. Не беше нужно да се гмуркат в дълбоките мътни води отдолу. 20. Във вторник Иън се отби в офиса на Брук, след като тя се прибра от семинара за равни възможности. Изглеждаше изключително доволен. Получих съобщението ти за срещата с Кърт Емъри. Той кимна одобрително. Отлична работа. На твое място не бих се радвала още. За сега нищо не е сигурно, предупреди го тя. Макар че, да, тези дни наистина се беше развихрила. Освен че беше довършила всички трудови договори за Staples Center и ръководеше семинарите на тема сексуален тормоз в ресторантите, в няколкото си свободни минути бе решила да се обади на Кърт Емъри, директора на отдела за храна на Chicago Bears, и му беше оставила съобщение с молба за среща, за да обсъдят какви услуги биха могли да им предложат Sterling Restaurants. За нейно изумление, тази сутрин той и беше върнал обаждането и беше приел да се видят. Брук беше направила необходимите проучвания и знаеше с какво си има работа. През последните 15 години Spectrum Group, най-големият доставчик на хранителни услуги в света, обслужваше Soldier Field, дом на Chicago Bears. Само в Съединените щати Spectrum Group имаха приходи от близо 11 милиарда долара за последната година и осигуряваха храна в корпоративни кафенета, колежански и университетски столови, кетеринг за специални събития, като US Open, и различни спортни арени. Освен това през последните две години Брук, заедно с Мика и Тони, останалите двама от отбора Мечта на Ян, бяха успели да откраднат трима от най-големите спортни клиенти на Spectrum в щатите – Cowboys Stadium, United Center и Staples Center. И макар че Sterling не можеше да се мери с компания като Spectrum нито по размери, нито по доходи, Брук изобщо не се съмняваше, че не бяха останали незабелязани. Сега, когато Стърлинг имаше договори с Чикаго Къпс и с Булс, струваше и се логично да си предложат услугите и на футболния отбор на града. Чула бе, че отношенията на Бърс с Спектрум бяха започнали от една лична връзка. Някой в Спектрум играел голф с един от корпоративните директори на Бърс или нещо такова, ала нямаше представа дали тези лични отношения все още съществуват и дали Кърт Емъри би се съгласил да обмисли други възможности. Имаше само един начин да разбере. Иън седна пред бюрото й, протягайки удобно крака. Какво мислиш за това, че Емъри се съгласи да се срещне само с теб? Първоначално Брук също се беше изненадала. В съобщението на директора на Бърс изрично се казваше, че е съгласен да се срещне с нея и никой друг. Естествено, за тях с Мика и Тони не беше нещо необичайно да ходят на срещи сами, особено когато ставаше дума за първа среща с потенциален клиент. Предполагам означава, че от договора им с Spectrum остават още година-две, така че, макар да е готов да обмисли евентуална промяна, за сега Емъри иска тази предварителна среща да си остане неформална. Така или иначе, това е страхотна първа стъпка, заяви Ян. Кога е срещата? След две седмици. В корпоративния офис на Bears в Lake Forest. О, ще отидеш в Халас Хол. Готино. Ян сключи ръце зад главата си. Вече си се представям в луксозната ложа на Стърлинг на Soldier Field, точно над линията на 50-те ярда. И юристът, и прагматичната жена в Брук се почувстваха длъжни да озаптят очакванията на изпълнителния и директор. Избързваш, Иън? Е, човек може поне да си мечтае, Брук. Тя се засмя. На кого ги разправяш тези? Та ти почти никога не използваш ложите ни на Ригли Филд и Юнайтед Център. Той махна с ръка. Да, но футболът е нещо различно. Ако сключим сделка с Bears, от сега ти казвам, че задникът ми ще е на стадиона за всеки матч, който играят на свой терен. Той я видя да се мъчи да потисне усмивката си. Какво? Просто се чудя за мъжете и футбола. Е, да, заради работата си Брук можеше да разговаря свободно за спорт, обаче очите и наистина се бяха отворили при посещението и в Далас за преговорите с Cowboys. Онези мъже не просто обичаха футбола, те го живееха. Това някаква метафора за войни ли е? Идеята, че най-силните, най-коравите мъже от региона си слагат доспехите и излизат на бойното поле, за да се изправят срещу най-силните и най-коравите опоненти? Всъщност, точно това е. Разбирам. Ще ми напомниш ли точно от кой век води началото си обичаят за войската в битка да се грижат секси момичета с лъскави шорти и помпони?
Наполеон ли е започнал тази традиция? Брук се престори, че се замисля. Или пък Чингисхан. Подиграваш се на спорта на Америка. Уволнявал съм хора и за по-малко. Погледът на Брук красноречиво казваше я стига. Не, не си. Не уволняваш никого, без да доприпкаш до кабинета ми и да ме попиташ дали могат да те осъдят. А и винаги аз съм тази, която ги уволнява. Защото го правиш толкова очарователно, заяви Ян с широка усмивка. Знаеше, че е права. Нали ти е ясно, че никога не бих се справил без теб? Не го забравяй следващия път, когато дойде време да ми вдигнеш заплатата и аз ти връча още един доклад от 16 страници с таблици и диаграми. Нямам търпение. Той намигна и се изправи, за да си върви. На прага спря и се обърна към нея с замислено изражение. Той, защото ми напомня за някои от най-хубавите моменти с баща ми. Брук наклони неразбиращо глава на една страна. Моля. Попитаме за мъжете и футбола, обясни той. На 13 години вече знаех, че съм гей. Знаеше го и баща ми. Ала по онова време това беше нещо, за което не можехме да говорим. Всъщност, в продължение на около 5 години почти не си говорехме. Ала по 3 часа всяка неделя, докато гледахме мача, можехме да бъдем заедно, да се вживяваме и да викаме, и да бъдем просто баща и син. Той замълча за миг, усмихвайки се на спомена. Не знам за другите мъже, но ето какво означава футболът за мен. Звезда, звезда, звезда. Думите на Ян увиснаха във въздуха, след като той си тръгна, давайки на Брук повод за размисъл. Е, да, тя никога не бе обръщала особено внимание на футбола. Може би защото беше мъничко предубедена към него. Докато растеше, както в повечето градове в страната, най-популярните деца в гимназията и бяха футболистите и мажоретките и тъй като самата тя не беше част от тази среда, ги беше отхвърлила като арогантна клика. После обаче си спомни мача на къп си начина, по който Форд, Тъкър и Чарли едва не бяха припаднали, когато Кейт беше влязъл в ложата. Бяха изприказвали толкова много за дните му като колежански футболист, особено за победата на Роузбол, и все пак това беше част от живота му, за която Брук не знаеше почти нищо. И може би така беше най-добре. Тъй като не искаше да се сближават твърде много емоционално, вероятно бе за предпочитане да не знае всичко за преживяванията на Кейт в миналото, за нещата, превърнали го в мъжа, който беше сега. Взела това решение, тя се върна към работата си. Ала в главата й отекваше гласът на Форд и я разсейваше. Та това е един от най-прочутите моменти в историята на колежанския футбол. От друга страна. Та нали непрекъснато работеше с спортни отбори, ако Роузбол беше толкова значимо събитие, вероятно би трябвало да знае повече за него. Това си беше служебно проучване. Пък и ставаше дума за един единствен матч, нямаше да й омекнат коленете само като го види да подава няколко добри паса. Взела това решение, Брук стана от бюрото и отиде да затвори вратата. Извади айпада от куфърчето си, седна и отвори Google. Написа Кейт Морган и натисна видео. Готово. Прегледа дългия списък с клипове от YouTube, натисна линка, който и се стори най-обещаващ, и сложи айпада на бюрото. Клипът беше дълъг 14 минути, избрани моменти от срещата, започващи с церемония по откриването и коментатор, надвикващ духовата музика. Предаваме на живо от Пасадина, където мечтите, кръвта, потта и сълзите, постоянството и очакването най-сетне кулминираха в този момент. Мача за купата Роузбол, представен от Дрън, дрън, дрън. Хайде де, аз съм заета жена, давайте по същество. Най-сетне дойде ред на кадри от същинския мачи. Ето го и него. 21-годишният Кейт, облечен в лилавата униформа на Wildcats, шлем, под плънки за рамене и всичко останало, а на гърба му гордо грееше Морган. Толкова сладко. Брук изгледа монтажа, включващ най-важните моменти от първата половина на мача, моменти, в които Кейт се измъкваше на противниковите играчи, лавираше между тях и подаваше топката, а после, точно преди почивката, се отскубна от един лайнман, завъртя се и се втурна по край друг от противниковия отбор, за да стигне до ендзоната и да изравни и... Мили Боже, беше невероятен. В третата четвърт камерата откри Кейт, застанал на страничната линия, да гледа как съдиите мерят, за да видят дали Норт Уестърн не беше направил ключов даун.
Това беше първият път в клипа, в който го показваха без шлем, и Брук се усмихна, когато го видя, потен и мръсен, с разчорлена тъмно кафява коса, по-къса, отколкото я носеше днес. Клипът продължи, показвайки Кейт в действие, отново и отново. Нямаше никакво съмнение, че именно той беше звездата на мача. Ала докато гледаше, Брук усети как сърцето й забива участено от притеснение. Защото, за разлика от всички, които бяха гледали мача на живо, тя знаеше как ще свърши. Докато избраните моменти от последната четвърт се редяха пред очите й, тревогата й все повече нарастваше. Най-сетне, когато до края оставаха само 15 секунди, лилавият екип с името Морган на гърба се озова зад линията на нападението за онова, което, знаеше Брук, беше последният път, в който Кейт щеше да играе футбол. Тя затаидах, когато един център отигра топката. Кейт поизостана, заемайки ловко позиция, готов за паса, и Мери видя как противниковият лайнбекър се хвърли право към него. Сигурна бе, че и Кейт го беше видял, ала без да трепне, той се дръпна назад и подаде съвършен, красив, 65-ярдов пас право в ръцете на уайд ресивера, който чакаше в ендзоната. Тълпата полудя. Онова, което никой не забеляза в този миг, очите на целия стадион бяха върху топката и уайд ресивера, но Брук видя на повторението на забавен кадър от друга камера, бе как лайнбекърът събори Кейт частица от секундата след като той беше хвърлил топката. Двамата се сгромолясаха на земята и цялата тежест се стовари върху дясното рамо на Кейт. С немалка доза възхищение Брук видя как Кейт използва здравата си ръка, за да оттласне лайнбекъра от себе си, за да се увери, че пасът му е успешен. В мига, в който топката беше на сигурно място в ръцете на уайд ресивера, той се отпусна по гръб на земята, замахвайки тържествуващо си умрук. Броени секунди по-късно, екзалтираните му съотборници връхлетяха върху него, камара възторжени тела. Брук го видя върху лицата им, мига, в който разбраха, че нещо не е наред. Необозданият възторг отстъпи място на оплашени викове към треньора им и загрижени изражения, докато всички се отдръпваха, за да оставят Кейт да си поеме въздух. Той остана на игрището още известно време, говорейки с треньора и помощниците му, докато те го преглеждаха. Когато най-сетне му помогнаха да се изправи и да напусне игрището, целият стадион, притихнал до този момент, избухна в оглушителни аплодисменти и викове. С това клипът свърши. Брук се облегна в стола, примигвайки участено в опит да преглътне неочаквания прилив на емоции. Навярно, ако двамата с Кейт излизаха сериозно, би искала да знае за какво си беше мислил, докато лежеше на онова игрище. Несъмнено би поискала да узнае също така, защо никога не повдига темата за футбола и дали тази част от живота му не му липсва. И ако имаха истинска връзка, нямаше да проявява интерес единствено към миналото му. Щеше да иска да знае какво се случва в личния му живот, дали е добре и дали няма нещо, с което би могла да му помогне. Добре, че отношенията им определено не бяха сериозни. Защото това бяха много въпроси за двама души, които, както се беше изразил Кейт, сигурно биха могли да изкарат цялата си връзка, без да си кажат нито едно съществено нещо. Почукване на вратата я изтръгна от мислите й. Влез. Тони, вице-президентът по продажбите, подаде глава в кабинета й. Чух за срещата ти с Бърс, каза той. Отлична работа. Имаш ли няколко минути? Разбира се. Брук изключи айпада си. Мога да дойда и по-късно, ако в момента си заета, предложи Тони, махвайки към него. Просто се мотаях в интернет. Брук пъхна айпада в куфърчето си и се обърна към Тони. Е, Солджърфилд. Поблясъка в очите ти усещам, че май ще се наложи да ти изнеса същата лекция, която изнесох и на Ян. Че още е твърде рано да се радваме. Дългът отново я зовеше.